Така, значи ще започнем без микрофон, след това ще отключим. Първо се представя много набързо. Ивайло Кенов се казва, програмист съм и лектор, което най-вероятно си личи, защото сме тук. Така, аз ще водя .NET Core. Така, първото, което ме интересува е какво ниво сте с C-Sharp. Знаем ли нещо, чували сме го, виждали сме го, имаме ли поне Visual Studio инсталирано? Всички ли имаме Visual Studio инсталирано? Да. Тя дето няма, тя са другата зала, дето са си инсталирани. Да, не знам, някой може да е учил до сега на OGS и да е решил да види конкуренцията какво прави, нали? Това е абсолютно. Просто понеже единството нещо, което ни трябва и е по-голямо за сваляне и може да почнете да го свалят сега, е Visual Studio. Да видим, добре, какво сте учили с C#? Всичко. Кой е това тогава? Добре. И последно ООП и Адванс там някои са минали. Добре, добре, окей, така. Това ще започва да задава въпроси. Знаете ли какво е класове? Да, да. Всички. Ако някой не знае, да дигне ръка. Добре, а виждали сте на ASP.NET MVC нещо? Да. Всички. Не. Не. Добре, супер. А на Core виждали сте нещо? Малко, сол, добре. Значи, това, което идеята да правим всъщност и днес и утре, днес е да правим с ASP.NET Core някакъв workshop. Аз ще го започна, ще покажа някакви неща, ще обясня как се прави, какво се прави, щом знаем какво е в клас, значи би трябвало да се ориентираме какво се случва вътре. Така. И те са просто стъпчици, след това ще ви дам един към този файл, да се го дръпнете. След което аз като покажа ли основните концепции, вие ще продължите да си ги цъкате, аз ще обикалям и ще помагам. Така, да пипнете и вие нещо. Можете да цъкате заедно с мен, т.е. аз докато пиша и показвам, можете и вие да покажете. Можете да изчакате и след това по файла да си вървите, защото аз първите някои стъпки, нали, ще си вървя по файла и ще обяснявам също с какво правя. Така, тези, които са виждали нормалното MVC, старото, т.е. това преди сумати години, най-вероятно ще видят някои общи неща и ще видят и доста различия. Нали? Това е напълно нормално, абсолютно нормално. Това, което ще правим е съвсем базова имидж галерия. Идеята е един юзер да може да се регистрира в даден сайт, да може да създава албумчета и да се качва някакви картинки. Като тези картинки за улеснение ще славаме URL, а не да качваме файла. Нали? Това е просто за улеснение. Така, това не е фактически задачката, която ще правим днес. Утре, пак аз ще водя, ще се занимаваме с Angular 2. Това чували ли сте? Да. Харесва ли? Виждали ли сте? Не. Добре, еми хубаво. Значи ще ви го покажа при него. Той е доста новото, даже в някакви бета версии. Ако това се води, че е сравнително окей за ползване, под сравнително окей, разбирайте, че излезе преди примерно един месец, два максимум. Което означава, че най-вероятно има бъгове тук-там, някакви неща трябва да се workaround-ват, ако нещо се налага. Това е напълно нормално за всяка една нова технология. Също туловете се чупат. Мисля, както си пишете на Visual Studio и пишете някакъв код с новата технология, изведнъж онова, дето ви гърми цялата програма, гаси ви се Visual Studio и трябва да го рестартирате. Същастно, нали, просто писали ви се това. Но това е абсолютно нормално. Просто са на нови версии, да не се чудите, нали, какво става, не от вас, от Microsoft. Така, аз ще седна, това не е знак за уважение. Но това си е идеята му, общо взето си започваме да си показваме, да гледаме код. Това казвам, който иска може да пише с мен, който иска, нали, после ще трябва да си го цъка. Нали, не трябва, не е изглежда, но това си пожелава. Така, първо отваряме Visual Studio 2015. Аз съм написал Community, не е нужда, Community под идея. Community просто е безплатно, по фри. Ако някой има нужда, по-добре го пусне сега да се тегли, че това е сумата гигабайт. Така, създаваме си нов ASP.NET Core Web Application. Така, какво означава това? Файлно Project, на това предполагаме трябва да уча. Имате, ето тук, темплейти, Visual C-Sharp и тук имате .NET Core. Това са неща, тези неща трябва да ги имате, ако сте с последна версия на Visual Studio. Вие всъщност коя сте? 2015 ли? Аз мога да го зумвам ето така на места, където не се вижда. Кода ще го зумна, той си окей. Какъв апдейт май трябва, защото няма да ги тези неща. Значи ще трябва да почнете да ги теглите. Значи какво трябва да направите фактически? Ами трябва да изтеглите Update 2 или Update 3 на Visual Studio. Мисля? Да. Питам, мамо, девел, ще свърши ли работа? Ще свърши, обаче доста по-сложно. По принцип, dot.net, ти е сайтчето, от което можеш да стартираш да ползваш .NET Core.
Там имаш съответно си избереш за Windows, за Linux и така нататък, може да си тръгнеш нали, неща за Windows. Тя съответно дали интернета мен ми се е базик или нещо друго, не знам. Файла откъде може да си го дръпнете преди това. Файла може да си го дръпнете ето този URL, ако искате препишете си го в момента. tinyurl.com/softuni-net-core. Въпросът е, че тези двете така или иначе.
пърпат после неща от интернет. То това е проблема. Те са иначе нещо ски обаче. Те са много малки, обаче после дърпат от интернет. Image Gallery сайт, където юзерите могат да създават албуми, в албумите могат да си качват някакви снимки. Снимките за улеснение са с провайдване на URL, по-бързо става, така колкото опазим файла. Така, това, което ни трябва, фактически този документ може да се изтегля тук, tinyurl.com, softrun.net.com. Другото, което ни трябва е Visual Studio 2015 с ето тези апдейти. Това нещо може да се намери на dot.net. Така, това е сайта. След това си избираме да си изтеглим .NET Core за Windows. Съответно, може да си го изтеглите и за Mac, ако решите девелопите на Mac. Просто Visual Studio най-добре работи на Windows, просто защото е правен за Windows. Така, какво трябва да направим? Първото нещо, което трябва да направим, е да си създадем един Web Application. Тук искам, нали, да вметна за тези от вас, които не знаят, въобще не са виждали ASP.NET и MVC и така нататък, че като цяло ASP.NET е доста дърта технология, супер дърта технология на примерно 10 години, може и повече. Така, там към ASP.NET има най-различни, нали, подразделения, които не ни интересуват, защото те са, така да се каже, старички. Едно от тези подразделения, старичките, се казва MVC и това е един много добър начин да си пишем веб приложения с някаква логика. Примерно сайтове от сорта на Twitter може да си ги вдигнете с ASP.NET MVC без проблеми. След това, нали, проблема е да се намерите юзер. Но това, нали, извън нашия скол. Та, имаше MVC, което е там версия 1, 2, 5 и така нататък. То е старото MVC. Да не се чудите, когато отидете на Visual C-Sharp и видите, че имате ASP.NET Web Application и ASP.NET Core Web Application. Това е общо взето стария фреймворк, той си стои, поддържа се от Microsoft, понеже има хиляди сайтове с писани на него, но все пак той е стария. Това, което нас интересува, всъщност ASP.NET Core Web Application. Каква е разликата и защо са седнали да го правят на ново? Ами, нали, това е едното нещо, което е важно. Наистина са го направили от нулата и на ново. Целта е била да бъде много по-лек, много по-бърз, много по-модерен, защото това другото вече си е динозавър стар, който е на сумати години. И резултатът е около 2100% performance increase, което е, нали,
фактически нещо, което трябва да цепне. Независимо дали ще си изберете първото или второто, общо взето ще видите, че нещата си приличат, само че второто са малко по-малко неща. Нали, постарали са се човек, който е фамилиар с едното, да може да работи с другото, но все пак има доста разлика. Аз няма да наблягам на разликите, почваме го с едно, никой не сме виждали стаи. Просто показвам да не се объркваме, нали, между две. Така, какво трябва да направим? Трябва да си изберем някъде някаква папчица, тук да си създадем апликейшена, където ни е кейф, ние ще го кръстим и видиш гали от това нещо и ще му кажем окей. Така, тук имаме три варианта. Трите варианта са какво искаме да правим всъщност. Empty е доста така празен проект, който не ни дава нищо готово, с което да работи. С други думи, това е за хора, които много знаят какво се случва. Предположим, че ние, нали, не знаем какво се случва, така че го пропускаме. Web API е за някакви неща, които нямат UI за гледане от юзер. Нали, под UI разбирам, примерно, ето това. Това е, нали, някакви бутончета, текст, юзера чете, клика някакви неща, това е UI. Това също не ни интересува, значи остава Web Application. Web Application е да имаме UI с сервер, с всичко. Следващото нещо, което искаме да направим, ето тук да си кликнем. Това се го пише по документа, нали, ако си ги следвате тези неща, ще правите също. Така, което искаме е да имаме аутентикация. Тук ни дават няколко варианта за аутентикация. С други думи, Microsoft са ни дали на готово да имаме юзери, които можем да ползваме. Юзери става просто да имаме готова регистрация, логин, логаут, такива неща. Така, те отиваме и си цъкаме Individual User Accounts. Това е нещо, което, какво казва? Искаме да пазим юзерите локално при нас. Не ни интересуват някакви такива детайли. Това ни е най-бързия вариант да създадем юзери към нашето web приложение. Както ги цъкнем тези две неща, това и това, може да си цъкнем ОК. Няма да го качваме този ад, защото не става толкова за ползване, така че създаваме Create. Това, което ни се създава, нали, Welcome, бла-бла-бла, някакви информации. Тук имате някакви туториали, какво точно се случва, какво се прави и така нататък, нали, някакво му интересно може да се зачете и съответно може да се изгуби. Първото нещо, което ще видим, е ресторване на някакви пакети. Какво представлява това? Това го няма в старото. Това са такива малки пакетчета, от които нашето приложение се състои, които фактически комбинацията от тях правят много голямо приложение. Какво означава пакет? Пакет е source code, който е бил компилиран и ние можем да ползваме на готово. Това представлява някакъв пакет. Това ни е приложението е тук. Фактически всичките неща, които са ни дали на готово. Сега ще го стартираме, за да видим всъщност какво сме създали и какво имаме на готово. Ако някой е виждал старото MVC, ще видите, че щата са ги оставили, така да се каже, същите. Поне да изглеждат същите, нали, като UI. Така, някакъв уебсайт базов с някаките кутийки, които са сложили. Няма нещо, кой знае какво. Това, което имаме обаче, имаме готови юзери, които са готови за ползване. Тоест аз мога да отида да цъкна регистър и да си създам някакъв юзер, след това се логна с него и отгоре ще ми позволи да му смена паролата, въобще всякакви неща, които са дефолтни за юзери. Това, което by default е много дразнещо за юзерите, което го създавате, съответно за това е още на втората и на третата точка, след малко нали ще стигнем там, е, че за да си създадем някакъв юзер, примерно аз ще създам test.com с test, добре, айде, тест на 2, отцъкнем Register, общо взето паролите трябва да имат някакъв character и главни букви, и символи, и цифри, и въобще малко такова ограничаващо, пък когато искаме да се тестваме, това е доста досадно. Тоест, този за юзерите е досадно, пък ние докато се тестваме. Така че това е второто нещо, което искаме да направим, всъщност да ограничим това нещо, да ги разкараме тези изисквания, което как се прави. Така. Първо да ви обясня, нали, как се прави, след това ще ви покажа и някакви основни парченца, които са свързани с нашето приложение. Така, имате един файл, който се казва Startup.cs. Startup.cs е файл, от който тръгва нашето приложение. Тоест, това е нещото, което се стартира в, като код. Сега тук Microsoft са се постарали да ни добавят всичко нужно, така че този уебсайт да си работи съвсем спокойно. Да може да си регистрираме юзери, да си логваме юзери и така нататък. Тоест, ето тези неща за да бачкат, ето този код се е стартира. Това, което ми интересува, аз ще го обясня, другото го оставяме by default. Все пак има само 4 часа, а не 2 седмици, така че няма какво да направим. Така, за да ограничим юзерите, ето тук съответно описано как се прави, трябва да намерим ето това парче код.
Services, добави Identity. Identity всъщност е това нещо, което ни добавя юзери. Трябва да добавим ето тези неща. Ето тази стрелкичка ето тук. Това ни е начинът да изключим всичките глупости, които паролите изискват. Require digit, require lowercase, require uppercase, така нататък. Тоест трябва да намерим Add Identity и да го променим. Каквото и да значи това. Ето го. Какво трябва да направим? Сега, ако тия неща не са ви ясни, да не ви интересува. Това тук е копи-пейст от там на там вече. Отделните неща, как да добавяме нови странички, как да създаваме, примерно, нов албум и така нататък, тя ще ги обясняваме. Тия неща в момента, все пак, както казах, няма достатъчно време. Но за да не ни дразни, съм го сложил в документа. Така, и тук съответно имаме възможност, като кажем identity.password, да му кажем дали искаме да изискваме число в парола. И казвам false. И същото нещо мога да го направя за require. Lowercase, require uppercase и require на алфа-нумерик. Идеята е просто да е ни дразни, като се създаваме юзер. Така, ако рестартираме приложението, би трябвало вече да можем да създаваме някакъв юзер и да се регнем с някаква по-елементарна парола от това, което ни изискаха до сега. Така, отивам на register, така, на тест, test.com, цъкнем в регистър и това съответно би трябвало да ни създаде някакъв юзър, да, с който да можем да правим някакви неща. Така, това е първата грешка, която ще видите най-вероятно, когато правите ASP.NET Core приложение и това е, че имаме проблем с база. А Database Operation Failed, Какво трябва да направим фактически, за да го оправим това нещо? Първо малко обяснение как работи самото приложение, какви са тези отделни парченца вътре, които имаме. След това малко, много малко обяснение за базата данни, където се пазят юзерите, където ние ще пазим албумите и така нататък. И след това съответно ще оправим този проблем. Така, да видим сега какво се случва. Стартъп файла, аз казах, тук са всичките неща, които се, откъдето тръгва приложението. Microsoft са се погрижили те да ни сетнат абсолютно всичко, така че да имаме готово работещо приложение, от което да може да донагласяме някакви неща. Поради тази причина тук на този етап няма да ни се налага да пипаме. Тук фактически си регистрираме всички модули, които искаме това приложение да има. Това ни е напълно достатъчно, което ми интересува. Както в случая, какви модули са регистрирани? Еми, регистрирано е искам да имаш база. А DB Context. DB Context е нещо, което казва искам да имаш база. Така, след това казва искам да имаш юзери. И нали съответно аз тук ги конфигурирам. След това са казани, искам да имаш нещо, което спраща имейли и така нататък. Вече тук нататък може да се добавяме ние. Това отново Too Advanced тези неща, така че ги пропускам. Друго, което имаме. Тук имате едно нещо наречено Project JSON, което е в новия .NET. Всеки един проект има project.json файл. Ако някой е виждал Node.js, виждали ли сте Node.js? Познато ли Project JSON? Виждали сте, така отдалеч. Добре. Та, какво има в този Project JSON файл? Този Project JSON файл всъщност съдържа информация с всички пакети, които ние имаме нужда, за да ни работи нашето приложение. Какво представлява един пакет? И един пакет е, както ви казах, компилиран source code, който ние можем да вмъкнем вътре. И тук съответно те са казали ми, вкарай ми ето този пакет. Вкарим ето този пакет, вкарим ето този и така нататък. Те са изредили някакви пакети, които са сетвани. Това отново в общия случай не го пипаме, освен ако не искаме да добавим нов пакет, наш, който примерно трябва ни пакет, който изпраща имейли. И аз идвам и го пиша. Търса в нета нещо, дето изпраща имейли. После ми трябва нещо, което да отваря zip файл. Примерно карам юзера да ползва картинките в zip файл. 10 картинки в един zip файл. И аз съответно, за да обработя този zip файл, ми трябва нещо, което го разархивира. И търся в интернет пакет за разархивиране на zip файла. Копи-пействам го тук, то се добавя в приложението и аз мога го ползвам. След малко ще добавим две неща, които са едното за тестване, другото е за по-бързо писане на някакви неща. Ще ги добавим, за да видите нали, какво точно имам преди. Но съответно можем да видим, че Microsoft вече са добавили всичките нужни пакети, така че това нещо да работи. Съответно може да видим, примерно, Microsoft ASP.NET Core MVC пакета, т.е. това нещо, което всъщност технологията вече е добавя. Така, това са ни двата основни файла, които ни интересуват. Startup и Project JSON, ако знаем какво правим. Ние сега сме някакъв туториал, така че това го оставяме както са ни го сложили.
човек, когато реши вече да се дълбае, ще се позапознава малко повече как се конфигурират тези неща. Другите неща, които са ни сложили, имате тази папчица, която се казва www.root. Това какво има? Тук имате всякакви неща, които са статични за юзера. Статични неща какво означава? Статични неща означава всякакви файлове, които юзера може да дръпне от приложението. Примерно някакви картинки. Ето някакъв банер. И този банер е ето това нещо, което имаше на хомпейдж. Само че аз го изгасих. Но това, което беше там лилавото с някакъв картинка. Тук ни се намират такива файлове. Някакви картинки, примерно ако нашия сайт трябва да сложим някакво лого, имидж галери, някакво това завъртяна картинка, слагаме го тук. Сега, друго какво имаме? Имаме някакви неща, които са чисто като код. C-sharp файлове и класове. Първи клас, втори клас, трети клас, така нататък. Ние след малко ще почнем да обясняваме всеки един от отделните неща, какви са. Реално основните неща, които трябва да запомним, тези, които са парчетата от MVC. Това са MVC, всъщност стои за какво? Знаете ли? Какво е модел, какво е view, какво е контролер? Знаем ли? Вюто си е вил. Така, значи, накратко какво представляват тези три основни компонента? Ние можем да ги видим, че ги има. Ето ги модели, контролери и вюто. Другите папчици са екстри, които евентуално можем да си добавяме, както си решим. Така, моделчетата са елементарни класове, които отговарят за пренос на данни. Какво значи пренос на данни? Ние да отворим Register View Model. Register View Model, ще видим, че имаме имейл. Това е един нормален клас с имейл, пасворд и пасворд. Това всъщност какво е? Ако стартирам приложението, ще видя, че аз като попълвам за регистрацията данните, аз имам точно това. Имейл, пасворд и confirm password. Тоест този клас отговаря да ми се прехвърлят данните за регистрация на юзера. И фактически данните какви са? Искам string email, string password и string confirm password. Тези неща отгоре след малко. Но и тях не за сега ги почувствам. Но нали, ако отида на регистър, ще видя, че точно това се случва. Email, password, confirm password. Така, ако отида на логин, примерно, е тук, ще видя, че ми иска само имейл и парола, за да се логна. И ако отворя модела, който отговаря за логина, ще видя, че имам имейл и password. Това е Remember Me, ако искаме, можем да го ползваме и това е този чекбокс ето тук. Дали искаме да ни запази браузъра информация, кой сме ни. Това представляват моделите. Те са най-елементарни класове за пренос на данни. След малко ние ще напишем Album Model. Album Model, идеята му е да ни прехвърли нали, информацията за албума и така нататък. Така, тук те са ни вкарвали всичките модели, които са за юзерите. Това е модел. Така, контролера какво представлява? Контролера представлява място, което ни се изпълнява някаква логика в нашето приложение. Примерно, аз изпращам информация за албум. И контролера е този, който трябва да провери аз логнат ли съм и дали имам право да създавам албум. Нали, защото ако не съм логнат, нямам право. Нали, по мой реклама. Така, примерно, това е някаква логика, която контролера трябва да провери. За щастие, такива операции, като аз логнат ли съм и имам ли право, са много елементарно сложени в MVC, ние ще видим след малко. Та контролерите фактически имат някаква такава логика. Нали, съответно, тук имаме някакви методчета във всеки един контролер, които след малко ще видим как точно да ги пишем и какво означава. Другото нещо, последното, което имаме, това са вютата. HTML знаем ли какво е? Всички ли? Добре, представете си, че HTML ни е един такъв маркъп език, в който описваме какво точно да се визуализира на юзера. Примерно div, ol, lead, такива неща, знаем ли какво представляват? Всички ли? Ако не знаете какво представляват, не им се толкова притеснявайте, приемете ги, че просто ще изгледате, като се приберете една лекция за HTML от 4 часа и вече ще знаете. В смисъл не е нещо сложно, не е нещо хардкор, то е най-елементарното нещо в програмирането, нали? Даже програмистите се смеят, когато някой се спрати CV-то и напише, че е много добър в HTML. Нали? Толкова е, нали, елементарно се говори. Така, всъщност, как точно MVC-то ми визуализира някакви странички? Това също да го минем, преди да отидем и да видим какъв е проблема с регистрацията на юзери.
Така, та, фактически аз ти ми казвам home, след това казвам about, визуализира се нещо друго, някаква друга информация. Казвам contact, визуализира се някаква друга информация, така нататък. Така, ако навигирам между отделните, ще видя, че фактически разликата ми е тук някакъв URL. URL, който аз искам да достъпя. Тоест, когато кажа home about, аз казвам на MVC-то изпълни ми home about. Когато кажа home contact, аз казвам на MVC-то изпълни ми home contact. Когато кажа register, това се сменя на account register. Сега, дефолтното поведение, което може да се конфигурира, разбира се, какво представлява? Когато аз отида и кажа home about, т.е. аз в URL му изпрата home наклонена about, MVC-то какво прави? MVC-то търси клас, който се казва home controller, това му е дефолтното поведение. С други думи, ето тук в папка controller очевидно се намира, аз имам home controller, ето. MVC-то търси този клас. Ако го намери, супер, продължава напред. Така, следващото нещо е търси about. About какво е? Търси метод в този клас, който се казва about. Ето. И фактически той ми екзекютва ето този метод. Логиката, която се намира вътре, ще ми бъде екзекютната, когато аз напиша наклона на home, наклона на about. Тоест, ако дойде и цъкна Enter да се рефреш, ще видим, че дебъгера влиза тук. Тоест, наистина MVC-то изпълнява този код. И сега да видим и какво представлява този код. Така. Да, това е, когато отиде да напиша home about. В момента съм изключил обаче нещата, ще ги включа обратно. Когато отиде и му кажа home на клона контакт, той какво ще направи? Ще търси home controller class и ще намери контакт метод да го изпълни него. Така. Това е нещо, което предполагам и стана ясно. Е, защо Home Controller търси Home? Как го казваме да търси Home? Home, как да търси Home Controller, а не примерно някакъв... Ако му напиша Пешо, на клона Иван, това означава, че MVC-то ще търси клас, който контролер. Се казва Пешо Controller. Така, и вътре трябва да има метод Иван, за да работи. Ето виж сега, отивам и казвам Home на клона на Пешо. Сега, MVC-то ще ми намери Home Controller, обаче вътре има ли... метод Пешо. Аз не виждам, имам index about contact here. И ако ти им кажа Enter, ще получа абсолютно нищо. Супер, окей. Така. Ако обаче му кажа about, ето това нещо, и отваря страничка. Така, същото е, ако примерно сбъркам името на контролера, което отпред, т.е. ако напиша home 1.2, пак го няма. Тук може да го конфигурирате, примерно да ви връща 404 надписче, нали, както правят който сайт. Това няма значение. Въпросът е, че по този начин то намира коя всъщност, кой метод да ни изпълни. Така, ако отидем примерно на Account Register, това какво, кой контролер и кой метод търси? Account. Така, т.е. Account Controller, то това е доста дебело като лойка тук, но съответно ето го Register метод. И той го намира. И съответно, понеже има такъв, той го изпълня. Така, да видим сега всъщност как, обаче тук няма нещо интересно, имам, примерно, ако отида home index, просто метода казва return view. Нали, това не е нещо, кой знае какво, не е някаква сериозна логика. Как обаче се стига до ето това нещо като визуализация? Какво се случва? Когато вие кажете return view в метода, който се изпълнява, MVC-то търси view, което е някакъв HTML, да кажем, в последната конвенция. Отива в папка Views. Ето е папка Views, ето тук. След това търси папка с името на контролера. Тоест, ако аз съм отишъл в Home Controller, търси папка с името Home. Ето я. Така, и след това търси файл, който се казва името на метода. Този метод, MVC-то го нарича Action, така че от сега нататък ще кажем, че това са Action. С други думи, когато кажа наклона home, наклона index, аз казвам home controller index action. Така, и той търси името на action, което е index, да има такъв файл ето тук. Фактически, такъв файл има. Ето това ми е index. И тук ако го отворим, ще видим, че тук наистина има някакви такива неща, които биха визуализирали това, което виждаме. Learn how to build ice plant, blah, blah, blah. И това къде го има, някъде тук трябва да го има. Сигурно ето тук. След това отдолу имате някакъв бутон Learn More,
Ето го и този бутон Learn и така нататък. Тоест, този маркъп описва визуализацията на ето това нещо. Става ли ясно как стигаме до връщането на някакъв UI? Когато аз напиша наклонена, home, наклонена, about, какво се случва? About action, добре. Home about, като каже върни ми view, това какво означава? Търси в папка views, home и търси about страничката. И about страничката и use this area to provide additional information. Тези неща ги пропускваме за сега, какво представлява. Така, и ето ви. About. Use this area, about. Айде да направим и ние едно. Аз мога, за да си създам, абстрахирам се, нали, от Image Gallery, чисто като, нали, да се запознаем какво представлява това. Какво трябва да направя, ако искам да кажа, примерно, My Controller, т.е. My, наклонена, Albums. Трябва да създам My Controller. И отивам и казвам, искам нов клас, т.е. дясното копче. Тук, аз, може да цъкате контролер, но не ви го препоръчвам, защото това създава доста... създава грешки на новия кор, просто тулинга или с други думи Visual Studio вече все още не е апдейтнато да бачка. То затова и са го написали превю, нали, за да се оправдават за всички им бъргу. Така, да отиваме и казваме, добави ми нов клас в ейта папка Controllers. Аз тук казвам, искам My Controller. Така, това, което е специфично още, е трябва наследява, не знаем ли какво представлява? Всички. Да, не. Ако гледате, оплашно. Да, смисъл сега имам методите да ги вижда и тук, в този клас. Методи от друг клас да ги вижда и тук. Добре, значи. Освен да се казва My Controller този клас, аз трябва да наследя Controller клас, който идва готов от самата технология. Т.е. аз съм го писал, той си е готов. Той се намира в Namespace, Microsoft, ASP.NET Core, MVC. Всъщност и технологията, която ползвам. Тоест, когато аз наследя контролер класа, аз отказвам на MVC-то, че искам да взема функционалност, която той ми дава. Това е тази функционалност. Ми, примерно, през този контролер по отворим, той има доста неща. И сега ние ще използваме една от функционалностите, тези неща, ама след малко. Но наистина доста работа ни дава. Примерно, кой е текущия юзер. Но това не ни интересува на този етап. Идеята е, че за да взема функционалностите, които ми спестяват доста писане на код, аз просто казвам, искам да наследя контролер. Така, добре, създавах My Controller, наследих контролер, което е окей. Okay. Сега въпрос е, че трябва да дам някакъв метод или някакъв action. И аз мога да кажа public void albums и това по пътя на логиката би трябвало да работи, ако го стартирам, аз трябва да цъкна наклонена My Albums и би трябвало този метод да се изпълни. Да, да, ама той е празен и нищо не връща, т.е. това, което аз бих видял в браузера е една празна страница. А не е много смислено за юзера. Така че, нека го направим и това нещо да върне някакво view с някаква базова информация. Как може да стане това нещо? Ми трябва да кажем, както на всяка е другаде, return view. Това view всъщност идва от ето този контролер клас. Обаче, понеже метода ми е void, аз не мога да връщам view-та. И тук те са ми дали едно нещо, което се казва iActionResult. Това iActionResult е всъщност, вие казвате, искам да върна резултат от action. That's it. Return view идва от този контролер клас. Други думи, аз ако не го наследя, това нещо го няма. Тоест, аз трябва да го пиша на ръка и трябва да кажа return new view result. И тук да му кажа името на view-то и става, нали, доста по-малумно и дълго и view name е равно на albums. Става доста дълго и широко. По тази причина е по-удобно просто си наследим контролер, защото той ни спестява много от тези кодове, които иначе бихме писали на ръка. Казвам return view. Ето. И това ми е напълно достатъчно. Сега, разбира се, ако да го стартираме, видим какво става. Сложа един breakpoint тук. И ще отида в наклона My Albums. My Controller Album Section. Цъкам му Enter. Супер. Влизам тук. Това си по конвенция си бачка. Цъкам Continue и... Не, грешка. И това е нормално. Тази грешка всъщност е доста, нали,
И аз съм. Той ми казва, бе, сори, ама аз съм намерих View, което се казва Albums. Потърсих не и тези две места. Views, My Albums. Т.е. аз там трябва да създам Albums файл, който да визуализира нещо. С други думи, отивам и какво трябва да направя? За да му спазя конвенцията, отивам в папка Views, създавам една нова папчица My, защото така ми се казва на долера. И след това, тук трябва да добавя View, което се казва Albums. View-то как се добавя? Дясно копче Add. View пак не работи, да знаете. Поне при мен не работи, при вас ако работи, сте късметли. Но имате ASP.NET. Ето тук, ASP.NET. И тук имате MVC View Page. Имате някакви други глупости, не ни гледат. MVC View Page. И аз идвам и му казвам, искам да се казваш Albums. Така. Трия го и пиша My Albums. Просто. Нищо повече. Това пише, т.е. аз очаквам браузъра в момента ми изплюе My Albums като текст. Просто защото като отида на My на поена Albums, се изпълнява My Controller, връща се View, което се казва Albums, то трябва да се намира в папка Views, папка My и с името Albums. Да видим. Така, махам го този breakpoint, защото видяхме вече, че влиза там. Така, рефрешваме и това нещо отново. И виждам, че има My Albums. Нали, това се появи. Сега вече тук е въпрос на стилизация, аз да направя тази информация малко по-красива. Тоест, примерно, мога да направя като заглавие. Ей, H1 ми е заглавие с така най-голям шрифт. Нали, My Albums и H2, Here are your albums. Така, някакви такива работи. Нали, тоест, вече визуализираме нещо и аз имам собственоръчно добавена нова страница и нова функционалност. Така, друго, което е интересно тук. Това ясно ли стана? Какво направиш? Глас My Controller, наследяваме този просто за да ни е удобно. Без него пак работи. Тоест, всяко нещо, което завършва на името Controller, MVC-то го приема за клас, който може да го достъпвате през браузър. Един въпрос, след като унаследяме Controller, без iAction Result, може ли да върнем build? Да, по принцип iAction Result е просто интерфейсче, което ни позволява да връщаме каквото искаме, което е вградено. Мога да кажа, връщам View Result. Идеята на iAction Result е да мога да кажа следното. Примерно, if user is identity is authenticated, return view. Тоест, само ако юзър е аутентикиран, тогава да върна view. Това след малко ще го видим, нали? Просто давам пример. След това обаче искам да кажа, ако не е аутентикиран, искам да ми върнеш грешка. И именно затова пиша iAction Result, защото и view, и bad request, и всичко там е iAction Result и ми се позволява да го върна. Защото ако напиша искам да върна view result, bad request ще почва гърми и да казва, че не става. Просто това ми е начин, с който казвам, аз тук връщам резултат, който ти разбираш. Какво представлява bad request-а? И... просто грешка. Която ако дойдем ето тук и имам грешка. Сега, как да разбера, че имам грешка ми ето? Защо имам грешка? Защото аз в момента не съм логнат, не съм регистриран. Аз тук проверявам имам ли аутентикиран юзер. Това ми е начинът. И ако съм аутентикиран, върни view, ако не върни bad request. Как се дебъгва този bad request? Ми цъкаме F12 в браузъра и тук съответно имаме дали има грешки. Ето, сървъра върна bad request. Е, това му фактически. Така, да махаме го това. Казваме пак return view. И тук, стана ли ясно как връщаме view-та? Какво представлява view-то? Това ясно. Добре, view-то е HTML. Нямаме време да се занимаваме с HTML. Приемете го, нали, като даденост. Пак ви казвам, че изгледате 4 часа някаква лекция. Ако си шапи сте научили до тук, HTML направо ще ви е скучен, ще заспивате на него. Наистина много тъп. Буквално, но пък е супер полезен за вашето приложение и се ползва. Така, следващото нещо, което бих искал да направя обаче, е все пак повечето веб приложения в днешно време са динамични. Какво значи динамичност?
Динамично е приложение, значи приложение, което на различните юзери връща различни неща, визуализира различни неща. Тоест аз в момента на всеки един юзер бих визуализирал My Albums и Clear Your Albums като текст. А я това е 99. Пък ние, примерно, искаме да връщаме най-различни данни, които са, примерно, зависимост от юзера, зависимост от локацията, зависимост от региона. Нали, когато един човек се отвори Facebook и друг човек се отвори Facebook, виждат различни неща. Нещата на техните си приятели. Тоест, напълно нормално е да имаме различна информация да се визуализира за различни юзери. Тук обаче, нали, идва въпроса, аз за всеки юзер ли страничка ли трябва да пише, какво трябва да прави и така нататък. Нали, това би било глупаво, така че отговорът е не. Но ако искаме да даваме някаква информация, която да подадем на ето този HTML тук и да визуализираме някаква конкретна информация, става доста лесно, имаме няколко варианта. Първи вариант е с така наречената ViewData. Тази ViewData ние видяхме тук, ама аз така тактично игнорирах. Нали? Сега ще ви я покажа. Така, какво представлява тази ViewData? Аз мога да кажа следното. ViewData, и примерно тук ще кажа каквото искам като някакъв key. My message, примерно. Така, е равно на Your Albums are fine. Нещо базово. Така, представете си, че тези данни всъщност идват от някаква база данни. Тоест, юзера вече си е създал албумите, те са записали в базата, тук аз ги дърпам от базата и казвам дай ми на този юзер албумите. Това след малко също ще го видим как се случва. И аз ги записвам така. Така, казвам ViewData от My Message е това нещо. Съответно, в HTML-а, който е тук, аз мога да кажа, искам да визуализирам конкретните данни в случая. Как става този номер? Ми отваряме кльомба. Когато напишем кльомба, вече можем да пишем C-Sharp. Което може да сте го виждали, може да сте го виждали. Razer, Razer е, да. Тоест, аз вече мога да пиша C-Sharp, примерно Forcing. И да му кажа от 0 до 100, принтирай ми div с i. И това ако го рънна, ако нямам грешки, които са компилационни, защото той е в тук и е. Тоест, C-Sharp-а се изпълнява и се рендерират някакви информации. Така, това не е толкова интересно, нали? Колкото аз му казвам, искам ViewData от My Message. Просто му казвам, кльомба ViewData от My Message. И това какво означава? Това означава, че Your Albums are fine ще бъдат рендерирани и визуализирани вътре в HTML. Това му е, нали, фактически идеята. Така, хората вече са виждали MVC, това познато ли има до тук? Да. Абсолютно едно и също е, да. Освен да кажем, че някои неща доста се различават, нали, но като например стартъпи, там няма, Project JSON и така нататък, постарали са се контролерите да изглеждат по същия начин. Идеята е просто копи-пейстнаме старите контролери и ги фрасаме тук, за да заработим. Както и да. Така. Това ни е основното нещо, което трябва да знаем за MVC. Тук ясно е как аз подадох информация. Имате още един начин за подаване на информация. Примерно, ако тази информация трябва да визуализира данни за юзера. Аз мога да кажа следното. Var, примерно, данни за регистрация на юзера. Register user model е равно на new register user model. Само ще се каже view model. И така. И тук мога му кажа, искам имейла да е равно на Това не ни стига за сега. Така, аз какво мога да кажа? Искам ето този обект от тип Register View Model да го отдам и да го визуализирам в HTML. Това как мога да го направя? Имате най-бързи и лесен вариант е този обект да го подам на този метод ето тук. Просто му го подам. Може да го подадем и така. Няма никакво значение, просто така е по-нечетим. Така, подавам този обект тук и му... И това какво означава? Това означава, че аз в Albums мога вече да използвам този обект. Как се използва? Ми първо трябва да кажа, че искам модела, който отговаря за този HTML тук, да бъде ето от този тип. Това какво означава? Това означава, че аз трябва да кажа
че моделът ми е Register View Model, ето така. С други думи, за да визуализирам някакви данни, ето тук, този, всеки, който връща това view, с други думи, ето този action тук, трябва да подаде обект от този тип. И в случая той подава New Register View Model с някакъв имейл. И аз тук казах, моделът ми е Register View Model. Така, следващото нещо е, как мога да визуализирам някакви неща от този Register View Model. Синтаксът е доста лесен. Пак кромничка, казвам Model. И тук имам имейл, Confirm Password, Password, така нататък. Тоест аз покажа Model.email, какво ще ми се визуализира? Ще ми се визуализират ето тези данни, които ето тук написах. Така, и ако дойдем, съответно трябва да стартираме. Тук ясно ли какво правим? Така, ако случайно аз му върна нещо друго, примерно му върна или му кажа, аз не искам Register View Model, искам лист от Register View Model. Примерно, и това съответно сега естествено ще спря да се компилира, защото листовете нямат имейл. Но, ако го махнем... За ревюда, и аз това се чуя, дай да го ревюдваш преди да го пускаш на ново. Да го ревюдвам? Да. Да цъкам ревюда? Да. Така, значи, по този въпрос не е. Като цъкна старт, Visual Studio, съответно MS Build или там, който компилира цялата тази библиотека, той преценява всичко, което се е променило в Solution. Ако тук имам 10 проекта и само 2 се променили, като цъкне това копче, той ще ми промени тези двата. Ще ми ги апдейт. Така, това е едното. Второто нещо. Така, значи това ни е грешка и ни казва Sorry, обаче ти си ми казал, че искаш Register View Model, обаче аз получавам лист от Register View Model. Нали? Малко тегаво се чете този exception, но като го видим 5 пъти, вече ще разберем каква е грешка. Грешката е, че аз в контролера връщам един тип, а пък тук очаквам друг. Фактически, решението на проблема е да разкараме този лист, защото наистина аз не му давам лист и това почва да работи. Така, защо в някой случай аз спирам и рестартирам приложението, в някой не? Ами, когато пипаме по C-Sharp-а, т.е. аз дойде и промена ето тук, аз би трябвало да... Само да го кажа така. Трябва да рестартирам приложението. Виждате, че той не ми апдейтва информацията. Ами, това е кофтата в случая. Обаче, ако променям само view-то, то работи. Тоест, аз когато променям по C-Sharp, трябва да го пипам. Така, това, което са обещали, или поне са казали, че работи, аз не можа да го подкарам, може би с някои от следващите версии, е автоматично, като си променим C-Sharp, автоматично да ни се апдейт. Това са го обещали, че ще го има. До един момент работеше, в момента при мен не работи, както виждаме, така че чакаме да си апдейт на тури. Това е съвсем нормално при новите технологии да е фраш с някакви такива, нали, все още недоизчистени проблеми. Така, нали, това го очакваме да се появи. Добре, до тук ясно ли е какво направих? Можем ли да започнем да си правим едно... Първо да си фиксим проблема с регистрацията на юзери. Така. Предполагам, че с бази данни не сте се занимавали. Трябва да правим приклад, да занимавате. Занимавахте ли се? Да. Добре, значи това, което има by default, когато аз създавах един проект, аз в момента имам база данни, обаче тази база данни е доста урязана, но за такива туториал цели, за малки сайтчета, за упражнения, супер. Какво представлява това нещо? Ами, в appsettings.json имаме връзка към базата данни. Връзката базата данни е тук в това нещо. Ето това ни е връзката с базата данни. С други думи, те са ни карали някаква база данни елементарна, която имаме. И това се казва LocalDB, бла бла бла. Не ви трябва да инсталирате нищо, за да работи. С други думи, ако искаме, нали, да инсталираме нещо, което реални юзери ще го ползват, трябва да качваме там SQL сервери, реални, нали, сериозни бази данни. В случая не ни трябва. Това е така наречения LocalDB. LocalDB-то е просто локален файл с цялата база данни. Представете си го така.
Този локален файл е някакъв файл от система, сега няма да говорим, няма смисъл. Ей, там горе в това, горе в шоу-оу. Да, това знам, че го имам шоу-оу, обаче... Нямаш апдата. В старото го имаше, сега не се намира тук. Няма значение. Това е някакъв файл на файл от система. Плюсовете на този тип база данни, LocalDB се казва, е, че е за упражнения супер. Недостатъците, че ако имате 50 000 юзера, това няма супер бавно. Така. Сега, защо обаче, когато аз стартирам приложението, а всъщност да ви покажа и хубаво, тук нали аз съм написал, или в Microsoft са ми написали, каква е връзката с тази база. Другото нещо е как моето приложение знае да я използва. Моето приложение знае да използва в стартъпа е регистриране. Ето тук е казано. Добави ми база и използвай SQL Server, който се намира ето тук. Default Connection. Тоест от тук реално MVC-то знае да използва конкретната база. Да. И тази база се намира на ето този адрес. Това е цялото нещо, което ни интересува. С други думи, знаем, че нашето приложение има база и може да работи с нея, просто по някаква причина в момента гърми. Защо гърми? Така. Нормално е да гърми. Базата по принцип си има някаква схема на табличка. Примерно, представете си следното. Аз съм създал някаква база и казвам, искам базата да има юзернейм. Примерно, това са ми юзерите. Не рисувам хубаво, но ме разбира. Така, това са ми юзерите. Тук, примерно, ще са ми албумите. Тук ще са ми картинките. Това са ми таблици, които съдържат информация. Така, и аз в следващия момент казвам, абе, искам юзерите да, освен имейл, който ето тук примерно имам имейл, аз през кода на приложението казвам юзерите, искам да имат юзернейм. И съответно това какво прави? MVC-то ми хвърля грешка, по-скоро базата хвърля грешка, MVC-то ми я визуализира и ми казва, абе, базата ти се промени. Ти се променил в кода, обаче не си променил таблиците, които са долу. И това е нормално да гърми. Идеята да гърми всъщност е, че ако някой по погрешка промени нещо в базата, MVC-то каже, бе, имаш проблем. Сигурен ли си, че искаш да се направи тази промена? Те кажеш да. Защото иначе, представете си, че имате някаква база с юзери, кредитни карти, поръчки, нещо сериозно като приложение и девелопера без да иска изтрие, примерно, продуктите. Нали? И качи сайт и всички продукти изчезват. Нали? Това е доста сериозен проблем. По-добре приложението да гръмни да каже, бе, пич, ти ще изтриеш продуктите. Нали, те кажеш, ей, това е грешка и да нали, цъкнете Ctrl Z, отколкото наистина да изтриете продуктите, се чуете как да се обяснявате просто после. Така че нали, за това гърми. Фактически проблема в случая е, че базата ми на мен е by design е празна, обаче аз му казвам, би искам да ми запишеш юзър, който има юзърнейм и парола. Тоест аз съм MVC-то by design ми е създал някакви неща, които променят тази база. И той ми гърми и ми казва, сори, не може. И сега ще видим това как се оправя. А като пишем Cold First, как ми фиксираме локал базата данни? Това е Cold First, след малко ще го видим. Новата технология на Microsoft само Cold First. Така че вече всичко е Cold First. Сега ще го видиш. Така, сега да видим всъщност къде точно ни е описано какво имаме в базата. Защото аз, де да знам, създавах един проект и той ми реве за базата, че нещо не е наред. Така, в папка Data имам едно нещо наречено Application DB Context. Application DB Context, който в момента така е доста празен клас с един конструктор и някакви дивотии, които не разбираме, това ни е всъщност мястото, от което ние достъпваме базата. С други думи, това ни е кода, който достъпва базата. Аз използвайки ето този клас, аз мога да кажа точка Users и да вземат таблицата на юзерите и така нататък. Така. Кое е нещото, което ми описва юзерите? Ами е този клас Application User, който се намира в Models Application User. Той на този етап е празен, обаче наследява нещо, което идва на готово. И това нещо, което идва на готово, след 5 абстракции, има и имейл, има и паспорт. Така, т.е. фактически това, което by design имаме в момента е, че базата би трябвало да има юзери вътре, пък тя няма. И затова гърми. Тоест аз трябва да кажа, добави таблиците за юзерите в базата. Това е реално проблем в случая. Така, имате два начина да го решите този проблем. Първият е още при самата грешка. Ще му кажа тест 1, 2, тест.
Пицки, цъкам регистър. Това ми казва, sorry. И това всъщност точно това ми казва с малко по... Проблем ми казва, бе, sorry, обаче аз съм променил базата. Искаш ли да апдейтна? Сега, какво може да направите? Имате три варианта. Първи вариант, кликте този бутон и това ви се случва автоматично. С други думи, аз като кликна бутона, това ще тръгне. Обаче това не е най-добрата практика. Най-добрата практика е ние да знаем кога сме променили базата и да отидем да се променим. Как се променя базата и как се случва всичко свързано с базата? Отиваме в ето този Quick Launch. Пишем Package Manager Console ми трябва. Ето това нещо. Package Manager Console. Ето. Така. Следите ли може? Да, не? Да. Така, казвам Update Database. Като му цъкна Update Database, той сега трябва да ми създаде и да ми оправи базата, така да се каже. Представете се, че този бутон това прави. Това, че по принцип тези неща, тук, които се случват, трябва да ние да си ги правим ръчно. И сега го чакаме някакво време. Така и казва Done. Е доста така информативно. И стартираме го и би трябвало вече аз да мога си рекам юзер. Тези, които са цъкали MVC-то, сигурно се струва абсолютно едно и също от тук. И то е такова. Така, сега не ми съвпадат паролите. И готово. Вече съм регнат и съм логнат. Тоест, това са ми някакви наготово информации, които аз мога да използвам. Мога да имам логов, пак да се логна. Това е. Така, и приключихме с кучета част или introduction към какво точно е MVC. Това са най-основните неща и вече може да се похвалите някъде, че знаете какво случва. Три поне най-основно. Може да създадете контролер, може да създадете action, може да върнете view с HTML и някакви дата. Така, и съответно, понеже вече това го знаем как се прави, можем от тук нататък да почнем да се създаваме албуми. Създадем албум, да създадем нали, всичкото свързано с албуми и така нататък. Така, ако искате, понеже съм ви казал, че трябва да ви пускам почивки, сравнително често, искаме 10 минути почивка там да правите каквото правите и продължаваме вече по документче. Започваме, понеже нета е супер зле и за утре, ако искате да си дръпнете някакви работи, те са доста малки и едното е
Ще бъде 20 килобайта сигурно, така че може утре направя. Това е един скелет на проект. Докато другото, което ви трябва да си едното е Visual Studio, което вие имате, не е нужно да е някаква дебела версия на нова. Другото е трябва ви TypeScript, което отивате на Options, Tools, Extension and Updates. Така цъкате онлайн, пишете TypeScript. И инсталира. Като коя версия, изберете там някаква по-висока. Те са някакви. Ай, примерно, няма да ви да се пусна инсталирана. Аз съм инсталирал 1.8.36, което е окей. Okay. Има едно, дето пише бета, не го качвайте. Някъде около това. Да не е бетата, най-високата, която не пише бета, на нея ще свърши същото. То по принцип не е толкова голямо, колкото това за днес, но все пак. Утре трябва да се изтегли. А WebStore може да се ползва? Можеш, да. Никакъв проблем. Идеално. Защото тези дете, ако повечето ви е лесно, това е малко по-бързо. Не знам как да кажа. C-Sharp, ASP.NET Core конкретно. И това е Visual Studio Code. Ако не сте го чували, то е супер добре и оптимизирано точно за ASP.NET Core и Node.js. Каква е разликата между това Visual Studio и това? Ами, като го изтеглите, ще видите, ми се стори супер урязано и наистина е супер урязано. Предимствата съм му, че работи на Linux и на Mac. Като това леко не работи. Но пък е доста power. Това се може за сметка на друго. Така, това все пак да си започнем, нали, да си пишем някакви неща, които са вързани повече към нали, самото приложение. Така, значи това, което искам тук съм направил, е да видим какво представляват миграциите. Entity Framework е нещото, което ни дава връзката с базата, така се казва Entity Framework, е нещо, което ни дава връзката с базата чисто като код. Тоест, представете си, че ето този Application DB Context, който аз ви казах, че това е клас, който отговаря, ние през кода достъпваме данни, всъщност идва така реченото приложение, което се казва Entity Framework. И може да се види, че Microsoft вече са го вкарали това. Просто го казвам, нали, като име да го знаете. Само за Entity Framework може да говорим 10 часа, така че нали, няма какво да си да сега. Идеята каква ми? Идеята ми е, понеже ние видяхме за тези миграции, или с други думи там, като казах да ми се апдейтне базата, искам сега това нещо да го направим цялото, като от самото начало, за да видим как всъщност, когато променим нещо по базата, т.е. сега, когато добавим албуми, които искаме да пазим базата, какво точно трябва да се направи. Така, ASP.NET са ми вкарали така наречения Migrations папка, което тук са дефолтните неща, вързани с юзерите. И това е един клас, който отговаря да ми се създадат таблици, свързани с юзерите. И ако се загледам тук, ще видим наистина, че има нещо такова. Ето, Create Table ASP.NET User. Няма го да обаем, просто не набързо. И ми казвам, създай ми ID, имейл, парола и така нататък. Сега, как това нещо ние да си го направим сами?
Значи трием ето тази папка. Въобще не ми трябва. Така, ако ръннем сега приложението, ще ми каже, бе, сори, но базата се променила. Какво трябва да направим? Ми трябва да направим, отново да отворим Package Manager конзолата. Аз затова ви казах, че тя е важна. Ето тук Quick Launch, най-бързо става, пишем Package, излиза първо. Така, това, което можем да направим, освен да апдейтваме базата, е да кажем изрично, базата се промени. Моля ти се, създай нужния код, който отговаря за тази промяна. То автоматично става, въпрос, че ние трябва да знаем, че трябва да го правим. С други думи, представете си в момента следното. Аз съм казал, че искам да използвам юзери. Нали? Това приложение трябва да използва юзери. Обаче по никакъв начин не е ясно как базата се апдейтне, за да се пазят тези юзери. Как се правим и трябва да създадем така наречените миграции. Миграция какво представлява? Миграцията е от един стейт на базата да се мине към следващ стейт. Примерно на такава миграция добавям да се пазят албуми. Следваща такава миграция се пазят и картинки. Следваща такава миграция се пазят коментари към картинки. Така нататък. Тоест, докато си девелопваме, ние създаваме различни миграции, като апдейтваме, нали, стейта на самата база. Как става това нещо? Аз мога да кажа add migration и да кръста тази миграция, така че по някакъв начин, така че да ми е ясно на мен какво прави това нещо. И фактически аз ще кажа initial migration, какво означава това? Това означава, че това ми е първата миграция, която ASP.NET има нужда за да работи. Това, което изтрих фактически преди малко, това ще ми бъде създадено в момента. Чакаме. И ето, абсолютно също нещо се създаде, ASP.NET User, сайдите, глупости и така нататък. И къде се създаде папка Migration, сетва, Initial Migration. Той автоматично сетва някаква дата отпред, за да знаем от коя дата е и за да можем да повтаряме имена. Т.е. като сетвам дата, това ще е разно. Така, сега следващото нещо, което искаме да направим, също да добавим албум, който да бъде записан, да може да се записва в базата. И да добавим миграция, така че кажем, бе, тази таблица искам да има и албуми. Така, и какво трябва да направим? Ми създавам един албум клас в, примерно, папката Data. Там е ОК, да имам такова. И аз ще кажа следното. Add new class, album. Така, тук ще му кажем, ще го изтрием и ще кажем, това ще ми бъде класа, който описва какво искам аз да запазя за всеки един албум в база. Така, първото нещо, което има нужда всеко едно нещо, което се записва в базата е ID. ID-то е нещо, по което всяка един запис в базата се разграничава. Това става супер лесно, просто пишем public in ID. Публично properties има ID и от тук нататък тук ще имаме такъв уникален номер за всеки един албум, който сме записали. Тоест, ако запиша първи албум, втори албум, трети албум, четвърти албум, базата автоматично ще ми се това ID-та 1, 2, 3 и така ще ги инкрементира докато може. Тоест, това ми е нещо като задължително property, което слагам, за да си имам някакъв идентификатор на албумите. Защото иначе, ако един юзър си създаде 150 албума, аз трябва да имам по някакъв начин да ги разграничавам. Той може да създаде 150 албума с име Иван. И аз няма как да ги разграничавам. Тоест, когато той ми каже, я ми покажи Иван албума, аз няма как да знам кой от всичките албуми той иска да му покажа. И затова винаги трябва да имате някакво ID. Когато той ми каже, ами покажи този албум, първия, вие ще му покажете първи. Когато каже, дай ми втория, втория и така нататък. Съответно няма да пишете цифри, ще му пишете имената, но все пак сега ще го видим. Второто нещо, което искаме да пазим на този етап във всеки един албум, това е примерно име на албум. Примерно лято 2015 и така нататък, виждали сме това. Създаваме public string name. И казвам, искам да ми се запазва, значи ID и name. Сега тук можем да се възползваме от вградените валидации на технологията и да кажем, ама аз искам задължително да ми е името. Т.е. да не ми отиват в базата някакви данни, които са грешни, без име. Да, това чисто логически е грешно. Иначе няма никакъв проблем. Ако го оставя така, мога да записвам албуми, които нямат име. Но чисто от бизнес гледна точка, нали, на приложението, бизнес логиката ми казва, че всеки албум трябва да има име, аз трябва да визуализирам име на юзерите. Поради тази причина аз мога да му кажа, че искам да е required. Как става това най-лесно? Просто слагаме required отгоре и using, който трябва за това нещо. Е така, казахме required и съответно това е в System Component, мога да е на тежест. От тук нататък, ако някой ми подаде албум, който е който няма име, null име, гърми, получавам exception. Тоест,
кой гърви всъщност съм и този Entity Framework, който ви казах преди малко. Той се грижи на мен всичките данни, които отидат към базата ми, бъдат валидни, така както съм го писал. Аз дори мога да му кажа, minlength, искам минимум 5 символа да е името на албума и maxlength 150. Няма никакъв проблем. Той пак ще се съобрази с тези неща. Не така. Ако искам, мога да добавя. Няма го слам, защото няма смисъл. На този път. Тоест, създавах си албум. Така, следващото нещо е, понеже това е някакъв обикновен клас в моето приложение. Аз имам още 150 класа тук, или поне мога да имам. Примерно, ако отворя тук, ще видя, че имам други класове, тук има класове, тук има класове и така нататък. Как всъщност този Entity Framework да знае, че този клас отговаря за клас, който е в таблицата? По някакъв начин той трябва да знае, че аз искам този клас албум да отиде в базата и там да се записват албуми. Ами това е много лесно. Нали си спомняте това нещо Application DB Context, което ви казвам? Application DB Context е нещото, което се грижи вие да указвате кое е нещо от базата. С други думи, аз тук идвам и добавям public DB set, се казва това нещо, от албум. И по този начин Entity Framework ще знае да ми създаде таблица албуми. И той ще каже, аха, ти искаш ето този албум фактически да имаш таблица, която пазиш ID-та и имена на албуми. Той на базата на ето това property, което е тук аз му добавя, той ще знае от тук нататък. Това го има съответно ето тук. DB set, ало, това не е. Така, сега ако стартираме приложението, се опитаме да регнем пак юзър, ще ми изгърми, sorry, ама ти си добавил албум, обаче нямаш миграция за него. С други думи, базата в момента пази само юзъри, пък ти искаш и някакви албуми да ми пазиш. Аз не знам какво да направя. Фактически това, което трябва да направите, отидете пак в Package Manager конзолата, която се намира тук, отдолу вече се запазва, и просто казвам Add Migration Albums, пример. Цъкам го и той ще ми създаде код, който може вече да прехвърли базата, така че тя да пази албум. И ето това ми е фактически миграцията. Ако отида в Migration, ще видя, че има още една, която се казва Albums. И ето тук това е направо. Имаш таблица с ID и name. Ето, създай ми колона, която не може да бъде nullable, т.е. не може да бъде празна. Създай ми още една колона, която също не може да бъде nullable. Защо? Защото аз сложих require. И той се сеща. Али, този код, който се генерира тук, не ми интересува. А как му дава на auto increment, примерно, на ID-то? Той си знае, че всяко нещо, което се казва ID, го auto increment, ако ти излично не го изключиш. Няма ли колона, която да връзва юзера към самия албум, който е на юзера? Няма ли? А, да, това е Next Apple. Да. Идеята, нали, тук да видим всъщност как се създаваме миграция за първата промяна по базата, след това миграция за втората и така нататък. С други думи, в момента би трябвало, ако ръна приложението се опита да регна нещо, пак трябва да ми гръмне онзи exception. Сега ще видим. Той е рано, когато има проблеми с базата си, гърми и доста звучно, така че няма никакъв проблем. Така, цъкам логов, регистър, казвам тест, едно, две, ще отвече има някакъв друг. Така, това ми го създаде, добре. Това е окей, поради проста причина, че все още не достъпвам албумите. С други думи, ако отида и кажа в MyController, че искам да достъпя албумите, той ще кажа, аз албуми не знам. Затова не гърми в момента, ама след малко ще изгърми. Така, другото нещо, което обаче не сме добавили и трябва да се добави задължително, е по някакъв начин ние да реферираме, че даден албум е от конкретен юзър. Това нещо става много лесно в последния начин. Отиваме в албум и казваме public string user ID. Това какво означава? Означава, че ние казваме, че искам тук да ми се пази ID на юзера, а юзера откъде идва? Сега ще го видите. Ето тези двете реално трябва да бъдат написани. Application User. Така. Значи, това е конвенция, която трябва да се спазва. И след малко ще видим, нали, същата конвенция спазана с картинките, когато са навързани към албумите. Така, първо, юзерите, те са също клас, който се използва. Само, че нали е готов, няма го робим сега. Юзерите са клас, който се използва за таблицата. Е това нещо Application User.
той има ID, което е string, и поради тази причина аз, за да кажа, искам всеки албум да ми бъде навързан към юзери, аз искам да го вържа по този начин. Всеки албум си има юзер, към който е вързан. И за да знае, за да е ясно кой точно клас отговаря за това нещо, долу се пише ето това. Тоест, от тук аз мога да взема юзер ID-то на конкретния албум. Това фактически ми е нещото, което връзва албума с юзер. И от тук нататък всеки албум има и юзер ID, което трябва да бъде запазен. Така. Съответно можем да го сложим да е required, може да не го сложим да е required, няма никакво значение на този етап, но ако искаме да е required, както в повечето случаи бихме искали, ще му сложим отгоре required. Така, това е фактически нещо, което ми връзва албума с юзер. След малко като понеже в момента съм сигурен, че най-вероятно ви е странно по въпроса причина, че юзер класът не можем да видим адекватно, защото е някакъв много забутан. След малко като създадем и имидж, ще видите как се навръзват двата. Въпрос има? Не става ли без user ID, само с property от тип application? Става, да. Обаче user ID често ти трябва, поради просто причина, че това ти идва от браузъра. Другото, което ти трябва, и двете ти трябват, най-общо казано, поради просто причина, че понякога път искаш да вземеш целия юзер, понякога път искаш да вземеш само ID-то и затова. И двете се слагат. Освен албума да си има юзер, не трябва ли база данни да направим такава връзка? Това ще ми я направи сега базата данни. Така, тук може да добавяте още пропертита колко искате. Public date time, created on. Примерно. Каквото ви е кеф, което искате да пазите в албумите, блъскаме тук. Така, променихме албума. Сега какво трябва да добавим пак? Да, миграция, защото в момента тази старата миграция за албумите пази само ID и name. Фактически то е доста лесно, просто трябва да запомняме, че трябва да го правим. Той ще ни гърми като. И идваме Add Migration Albums to Users, че съм направил връзка албуми към юзер. Цъкам Enter и сега ще се появи и това нещо, ето го. И ще видим, че фактически имам, ето го. Date time created on в таблица albums, user ID в albums, ето foreign key към user ID. Сега, това нещо, ако знаете кой е foreign key, супер, ако не знаете, все едно не сме го споменали. Ще тук също трябва да се дълбаем. Ами все пак сме интро към това нещо. Тия технологии, аз съм ги водил с месеци, пък сега за 4 часа няма как всичко да го обясня. Но въпросът е, че албуми създавахме. Следващото нещо, което искаме да направим, е всъщност контролер, който да ни... Абе, нещо, което да ни създава албумите. Юзера да може да отиде и да създаде нов албум за, в приложението. И какво правим? Създаваме албум контролер. С други думи, контролер, който ще се грижи за албумите. Това май контролер от 3, защото беше чисто тестово. Та и да ми казвам, add new class, albums, controller. Така. Тук съответно ми е казано да направя следното нещо, това след малко ще направя. И казвам, искам контролер класа. И искам да имам някъде, където юзера да попълни създаване на албум. Нека го кръстим да е на URL, на кой е на албумс, на кой е на create. Тоест, когато отидем на албумс create, да създаваме албум, нали? Да е четимо такова. Това освен да е четимо за нас, тези URL-и отгоре са четими за Google, така че колкото по-смислени са и описателни, толкова по-добре за вашия сайт, като ранкинг в Google. С други думи, когато кажете Albums Create, Google ще каже, аха, тук се създават албуми. Когато го излъжете и видите, че на страницата не се създават албуми, отидете назад. Така, какво трябва ще напише? I Action Result Create и Return View. Това, каква му е целта? Значи, първото нещо, което искам да направя, е да направя формичка, в която юзера да му се визуализира и аз да отида и да кажа, абе, създай ми там да визуализирам, примерно, име на албума, опиши description и така нататък. С други думи, нещо, което юзера да попълни за създаване на албум. Така, да видим нещо дали пропускам. Ами, първото нещо, което е важно, е искаме ли това да бъде само за аутентикирани юзери. Т.е. някой да си влязва в акаунта, за да работи това.
Да или не? Не да. Трябва да. Ми, трябва ли, не трябва ли? Трябва да питаме този, който ти плаща за проекта по принцип, но да кажем, че трябва, защото обикновено, нали, най-малко тук трябва, защото казахме, че трябва да запишем кой е юзера, който е създал това. Така, да идвам и казвам authorize. Ето така. Просто казвам отгоре authorize върху ето този метод. И това какво означава? Това автоматично прави този метод да ми е задължено да имам юзър регнат и логнат в момента, за да го достъпя. Тоест това ми е някакво улеснение. Вместо аз да правя проверки, като сложа authorize, той прави вместо мен. И да го рънем да видим какво се случва. Тоест аз ще отида на slash album, slash create. Трябва да ми се отвори нещо. Така. Обаче в момента съм логнат и то директно ми казва, нямаш view. Но съм логнат. Логовам се и му казвам slash albums, slash create. Това ще ми каже, бе, логни се първо. Али, автоматично ми редиректва към логин пейджа и аз ако се логна, си помня въобще глупостта да писа, той чак тогава ще ме върне към create пейджа, който в случая грешката е, че нямаме view create. Това ще угасна. Гасна ли така? Ели са? Се втебиш като. Добре. Опа. И за втори път. Еми, интернет няма. И картината проронява. Супер. Корективно. А ти включил ли си записа? Да. Той се включва доста лесно. Така. Добре. Та, какво имаме? Имаме, че трябва да създадем view, което отговаря за създаване на албум. Така, и аз ще отиде ще кажа, пропускаме ги тези неща, защото аз ще ги добавя така или иначе. Така, отивам в view, отивам и казвам, абе, в папка views какво, каква папка трябва да създам, така че това да заработи? Create. Не, create името на файла. Album. Albums, да. Тоест трябва да създам папка albums. И тук да му кажа create view, add new view на работи, това му казвам item, тук му казвам ASP.NET, view, поне при мен не работи. Ама аз съм инсталирал 150 глупости по крито ASP.NET, така че може да е нещо при мен, при това аз може да бача проекта. Така, create. И тук съответно ми трябва нещо, с което юзъра да може да попълни данни. Така, единият вариант е да почнем да пишем HTML формичка, така каквато да дават в HTML. Това е окей до някъде. Така, какво можем да направим? Можем да направим един клас, който е именно от моделите на MVC-то, който отговаря за създаване на албум. Тоест, аз отивам и казвам в Models, да кажа, искам нова папка, просто следвам техниката ти. Account View Models, Manage View Models и сега ще напиша Album View Models. Това какво е? Това е просто View Model означава модел, клас, който отива към View-то. Чисто за по-лесна ориентация. И аз тук мога да му кажа Add New Class, Create Album View Model. Тоест, това ми е клас, който ще съдържа данните, които юзера да попълни. Какви данни юзера трябва да попълва за един албум? ID-то се разбрахме, че ID-то се инкрементира само, не ни трябва. Трябва да попълни name, очевидно, така че отивам и казвам public string name. Така. Друго какво трябва да попълни? Create a tone, това е момента, в който е създадено. Аз това мога да взема с date time UTC now, примерно. Тоест не ми трябва той да го попълва. Така, user ID и юзера, това MVC-то има възможност аз да го взема автоматично, също не ми трябва. С други думи, какво се оказва? Казва се, че юзера трябва да попълни само името. Това е малко тъпо, така че да добавим някакъв description. Public string description. И ще кажем, юзера трябва да добави description, който има max length 1000 символа. Някаква така. Така, или с други думи, юзера освен име, трябва да попълни description. Така, тук пак е добра идея да кажем това е required, а това има max length от 1000. Ето така.
Тоест, това ми е моделчето, което юзера трябва да попълни. Отивам в HTML и пиша Model Create View Model, обаче го нямам. Защо го нямам? Защото в момента той ме просто не го намира. Това, което трябва да направя, трябва да го напиша с пълния му namespace. С други думи, трябва да напиша Image Gallery Model Solo View Model с глава въобще не за кой е вратата, но това трябва да излиза. Image Gallery точка Models точка Albums. Album View Models Create Album. Ама това е досадно. Как мога да се го реша този проблем? Ето тук в папка Views имате една файлче, което се казва View Imports. View Imports, ако го отворим, тук общо взето можем да опишем всички юзинги, които са глобални за всички вюта. Тоест, да не се налага аз изрично да пиша е така пълното име, аз мога да дойда да кажа в View Importа Using, само че не Usure, ImageGallery.models.AlbumViewModels. Ето така. Го сложа отгоре, просто да е в някакъв размишлен. И от тук нататък на мен няма да ми се налага, ето това го пиша напълно. Така. Тоест, ViewImport-а ми позволи аз този клас да го използвам навсякъде. Да не се налага да го описвам по. И следващото нещо, което трябва да направя, е трябва да направя някакъв input, type text, за името. Така. Не напиша не. Това е най-елементарното нещо, което съчиних. След малко ще го направим малко по-култура. Така, отивам, стартирам приложението. Въпросът е да видя дали като отида и цъкна Albums Create, дали ми се визуализира това нещо. Така, визуализира се. Грозно, не ни интересува. Но ще го направим една идея по-приятна. Create your album. Така, първото нещо. Другото нещо, което ни трябва, трябва да кажем къде юзера искаме да изпрати данните. Това как става? Ми имате някакъв вариант. Всяко нещо, което е някакъв стандартен HTML, като пример input, type, text, имате готов HTML за него. Как се използва? Казвате HTML.textbox.form. Това ви е готов C-sharp, който може да го използвате. И може да кажете така. Създай ми textbox за name от модел. Ето от този модел отгоре. Така. Мога да му кажа HTML, точка, искам textbox for и за description. И ако отида, ще видя, че имам два textboxа. Не е много готвен така, обаче сега ще го оправим. Но кажем, искам HTML label for name и вече имам name. Така, след това мога да кажа също нещо. Точка description. Имам description. Сега, разбира се, някой трябва да седне и ги стилизира тия неща, да изглеждат малко по-приятно, по-приемливо. Ние нямаме време за такива глупости и това ни е напълно достатъчно. Може ли поне да ги раздалечи малко и така. Грозно, но напълно. Така, по принцип може да сложим следното. Можем да сложим... Не, тук, грешка. Тук. Да, можем да кажем така. Ако знаете какво е клас в HTML, може да кажете Form Control. И това би трябвало да стане най-дея по-красиво. Ако не знаете какво е, приемете го, че с copy-paste, но това нещо става красиво. Чудно. Не, ми description. Е най-дея по-добре. Така, след това трябва да създадем и бутон. И бърдата са грешни. Просто ги пиша, за да ни прави някакво разстояние на бързо. Така. UI в момента не ни е целта, нали, да познаваме с технология. Така, ако отидем и кажем HTML button, ще видим, че бутонче като бутонче няма. Радио бутона всъщност прави доста друга глупост. Радио бутон ни е следното нещо, ако не знаем. Радио бутон е ето това. Male, female и app. Така, за да създадем бутонче, всъщност трябва да си го напишем на ръка. Input type button с value, примерно save album. От там няма значение.
Така. И този бутон доста грозен. Ако му добавим вградените класове, тези, става не по-красив. Не много по-красив, но поне ще се връзва на останалите бутони в апата с неконсистентни. Така, ти имаме name, description и save file. Естествено, кликайки това нещо, нищо не се случва. Така. Само, че не е бътъна, е submit. Тоест, input type submit да се изпрати информацията. И хубаво, нали, но пак нищо не става. Така, защо нищо не става? Защото ни трябва форма. Как се прави форма? И форма се прави с form. И тук трябва да опишем бла-бла-бла, къде отива формата и така нататък. Това го пропускам. Понеже имаме вградена форма, просто синтаксис е малко кофта. Синтаксис е следния. Пишем using HTML begin form. Тук ще опишем информация за формата след малко. И съответно всичко, което това нещо трябва да бъде вътре. Така. Тоест искаме да кажем каква информация да се изпрати през формата. Ние искаме да изпратим и ни description. Така, тази формичка, понеже не ми подсказва IntelliSense тук нямам, трябва да го отворя да го видя. Така, на формичката аз трябва да опиша към кой action и кой контролер искам да отида. Тоест аз, за да сработи това нещо, трябва да кажа, искам да го изпратиш към create albums action. Има още едно нещо, което се казва form method post. И това сега ще ви го обясня. Тоест аз му казах, създай ми формичка към create albums. С други думи, когато аз цъкна save album, тези данни, как мога да видя това нещо, отивам го Save 12 го отварям, ако някой не знае, в Network мога да видя всяко нещо, което се случва и се изпраща по мрежата през моето приложение. Тоест аз като отворя това нещо и го рефрешна, ще видя, че тук наистина се отварят някакви работи. Ето, Create Albums. И той ми е върнал някакъв HTML, който визуализира това нещо. Което ми напомни едно друго нещо, но след това. Пиша някакви работи, цъкам Save Album и нищо. Същата глупост. Защо се случва това нещо? Ми защото в момента аз изпращам към Action Create и към Albums, изпращам някакви данни с цъкането на бутона. Обаче в Albums се изпълнява ето този метод, който какво прави, връща ми също view. Тоест тук имам нещо като порочен кръг, който не върши работа. Нормално не върши работа, защото не се прави така. Какво трябва да направим? Значи това нещо, което се сетих, обаче не съм ви казал. Прави ли ви впечатление, че аз пиша Create Your Album тук, пък ми излизат и менюта? Layout. Да, имам layout. Прави ли ви впечатление? Или вече поне прави ли впечатление, си да го казвам. Така, да. Защо се получава така? Имате едно нещо наречено в Shared папката, което всъщност означава, Shared означава всичко, което е общо за всички вида. Имате едно нещо наречено Layout. Долна черта лева. Всъщност, това е мястото, където се намира целият HTML. Всичките неща. Ето мога да видим менюто. Home, About, Contact. Там е менюто. Така. И ето тук, където Render Body се извиква, някакъв метод. Всъщност, там ще бъде визуализирано това, което пишем тук. Тоест, ако отворим HTML, ето тази страничка, която става с Inspect Element, дясно копче, ще видим, че нашия HTML наистина е наблъскан в някакъв div class container body content. И ще видим, че div class container body content след това следва, ето това, което аз пиша тук. Идеята на това нещо е да не пишете навсякъде един същи код за менютата и някакви общи неща, като това футър. А някои сайтове имат доста повече общи неща, нали, които са по-горе долу. Така, да, това е за layout. С други думи, той ни позволява да имаме общи неща. И така и така сме в layout-а. Нека напишем нов, да добавим в менюто връзка към Albums Create, защото в момента аз, ако не съм екстрасенс или не съм девелопера, трябва ръчно да отида да напиша Albums Create. Това не е готово. Какво мога да направя? Мога да кажа следното нещо. Мога да дойда ето тук, където пише Home About Contact, първо да изтрия About Contact, защото ме интересува, и да копипейст на същото отгоре. И да се поинтересувам малко какво са написали, примерно не знам какво се случва, обаче се поинтересувам и гледам. Тук искам нещо, което се казва Home, аз ще кажа Mini, това ще се казва Create Album.
Така, след това пише ASP Controller, не ASP Controller.com, нека Object Controller. И ASP Action, не е индекс, е Create. И идвам и създавам го и вече Create Album, който сочи към тази страничка. Тоест, тук си добавих новото меню. По принцип, това са нови начини за писане на екшъни. Друг вариант е, по същия начин, както направихме формичката, тук можем да кажем така. Можем да кажем, това го крия, и да кажем html.actionlink, т.е. искам линк към някоя страница. Линка искам да се казва create album, то искам да е към action create, към контролер, който е albums. Така. И съответно това пак работи. Добре, стигнахме до тук. Преди да продължим, искам да кажа, че това с тези стрингове е доста крива работа. Крива работа е, защото утре отив, представете си, че имам 1000 view. Това е нормално за един голям проект. 1000 контролера и така нататък. И да ви кажа, бе, това вече не се казва Albums Controller, казва се, примерно, Albums with Images Controller. Because some reason, нали, няма значение. По някаква причина се налага да го променим. И аз казвам Albums with Images. И какво става? Сега, навсякъде, където аз съм писал по вютата Albums, трябва да го променя. Ето е доста кофти, защото аз трябва, това вече няма работа, няма такъв контролер. Трябва да пиша Albums with Images. Това начало обаче трябва да го променя и тук. И на всичките други 500 места, където съм го писал. А, не е готино. И понеже не е готино, нали, трябва по някакъв начин този проблем да се реши. Най-лесният вариант е да си инсталираме пакет, който ни дава вече такива готови неща. И съответно тук е описано как се инсталира. Нали, идеята е всъщност да видим как се инсталира пакет, затова съм го добавил. Така, ако отидем надолу, ще видим, нали, добавете ASP.NET MVC Type Routing към Project.json. Тоест това е някакъв пакет, който ни дава допълнителна функционалност. С други думи, аз какво трябва да направя? Отивам и казвам добавяне на нов пакет. Къде се добавят тия пакети? В Dependencies трябва да напиша пакет. Може да е най-отгоре, може да е най-отдолу. По принцип, по конвенция, всичко, което е чуждо, нали, се пише най-отгоре. С други думи, тези Microsoft-ските системните неща се пишат най-отгоре. Така че аз ще дойда долу и ще кажа ми, искам онова нещо, което някой написа е тук. Е тук го е написал. Е тази глупост, я искам. Да ми я вкараш в проект. Така. И тук може да му дадем и коя версия конкретно имаме. Има някакви версии, може би да му напишем дърпе последно. При Save ще видим, че тук започва пише Restoring Packages. Това почва да ресторва този нов пакет, който сме написали, който му казахме, че и го искам. Идеята на този пакет е всъщност да ни позволи ние типизирано да указваме екшъните и контролерите, така че когато рефакторираме и променим името на единия проект, да не ни се компилира. И това му е идея. Да не пишем стрингове. Така, това се добави, можем да видим в референциите, че ето тук се е добавил този пакет. Тук фактически са всички пакети, които са се инсталирали в това приложение. Хубаво, така. За да работи това нещо, трябва да напишем в Startup.cs файла. Това го пише примерно в документацията на този проект. Така, трябва да добавим ето този ред. Че искаме да използваме типизирани раутери. И отиваме и казваме routes.useTypeRouting. Това нещо идва от този пакет. Ако аз изтрия този пакет от Project.json, този метод го няма. Фактически се едно добавям готова функционалност от някакъв. Така, и това нещо какво ми позволява да използвам? Позволява ми аз да мога да напиша beginForm по малко по-симпатичен начин. Тоест аз мога да напиша HTML beginForm и да кажа, абе искам формата към Albums Controller. Само че трябва да му сложа скобички. Искам форма към Albums Controller. Ето така. И това нещо искам да сочи към Create Method. Ето по този начин. Това е, нали, фактически идеята. Сега Albums Controller не го намира, защото Albums Controller къде се намира? Albums Controller се намира в ето този ImageGallery.controllers. Тоест аз за да го намери, трябва да отида и да го напиша с пълното му име. Ето така. И го чакаме, го видим, ще го намерим. Аз го преименувам, да. Той затова е. Връщам го на фото беше.
Admins Controller, така, и му казвам, явим, ще го намерите се. Пак не го намерим. Тоест трябва да напиша Image Gallery, Controllers, Albums Controller. Цел отива в C.create. И това какво ми позволява? Това ми позволява типизирано аз да описвам контролерите, да напиша стрингове. И това ми е доста удобно, защото в следващия момент, когато променя името на това нещо, проектът вече няма да се компилира. И това е плюс. Така, сега естествено, аз не искам този namespace да го пиша, обаче той не го намира. Какво трябваше да направя? Но namespace-а... Трябва тук какво напиша? Using... ImageGallery.controller. Това е, само това. Namespace ми трябва, тук нататък това нещо вече го зацепи. Така. Добре. И тук мога да му кажа отново Format of Post. Сега ще го вече се стигнем и до там. Та, казах му Begin Form Albums Controller. Искам Controller към Create Method. Ако ти да ми рефрешнем, така, тук сега ще ми каже дъра-дъра-дъра, нещо ми гърми. Това нещо трябва да сложим в юзинга. Сега аз се сетих защо ми гърми, обаче... Ай го се сетил. Тук ми казва, имаш проблем с компилирането. Пак аз виждам стил да ми покава грешки. Трябва да рестартирам ап. Защото в стартъпа добавих ново нещо, ще трябва да влезе. Али, тук може да си цъкнете ребилд, ако не му вярват и така нататък, но аз му се доверявам на този етап, че той ще го компилира. И то си личи, ако отидем в output, тук пише всъщност какво се случва с приложението, освен че логва някакви глупости, които се случват. Не е толкова стил. Виждаше се, че компилира проекта. Така, да отивам на Create Album и вече работи. Как мога да видя към кой, дали това всъщност изпраща към правилния екшън? Еми, като кликнем Save Album, той трябва да ми върне също. Така че всичко окей. Така, същото нещо аз мога да направя в Layout, където пишах Action Link. Аз тук мога да му кажа, ми искам Action Link към Albums Controller. Това просто спестява при промяна на имена и да не пишем някакви ужасни стрингове. И тук мога му кажа целта в Create. Дори имаме IntelliSense. Отиваме, рефрешваме и Create Album пак си работи. Тоест, ако загледаме да видим какъв HTML ни е генериран, наистина генерира към правилния линк. На кой е на Album, на кой е на Create. Хубавото е, че това ни позволява фактически да не пишем стрингове и ако променя Albums Controller, той трябва да се промени навсякъде. Така. Добре, то това беше, нали, упражнение за добавяне на, добавяне на някакъв пакет външен. Естествено, че може да се пишем стрингове след там. Просто добавяха пакет и го използваме. Него, нали, за да видите какво е това пакет. Добре, сега следващото нещо е този албум по някакъв начин да го запазим. Този албум, за да го запазим, да видим се. След малко ще бъде също, дали всичко сме. Това е. Значи, аз видях сега един проблем, който в документа е отразен. Create Album ми го има като линк, въпреки че не съм логнат. Сега това дали е правилно или не е правилно, преценяваме. Искаме ли да го имаме този линк, въпреки че не сме логнат. Показвате, искам. По-скоро не. По-скоро не, нали така. Защото иначе, ако тук има цяло голямо меню за логнат юзери, нито едно от тях няма да бачка, докато човек не се логва. Затова това нещо трябва да го скрием. Как става номер? Отиваме в лейаута. Очевидно, ето това трябва да се визуализира, ето този ред, трябва да го визуализираме само когато имаме юзер. Как става номера ми? Кромба if user identity is authenticated. Това ми връща true и false на базата на това дали някой се е логнал. И вътре прокаме и този същото нещо. Сега ако дойдем, това го няма. Ако се логна, трябва да се появи. Ето. Така, и вече мога да го създам.
освен тази проверка тук, е добре все пак да има малко райс ето тук, защото иначе някой злонамерен човек може да отиде да напише URL директно, без да минава през мен. И аз ако не съм си защитил този action да бъде само за аутентикиран юзери, това ще, нали, той ще може да създава албум. И съответно ще му гърми, както е в повечето случаи, но все пак ще може да влиза в този екшън, което той няма работа вътре. Добре. Сега да видим как да си решим онзи проблем с записването на тези данни. Тук идват две неща, които се казват get и post, и това е за form метод. Вие може да кажете, искам формата да е get или формата да е post. Каква е разликата най-общо казано? Get-а, идеята му е да връща информация към потребителя. Поста, идеята му е да записва някакви данни. То е горе-долу логично. С други думи, аз тук казвам, та формичка, аз искам да записваме и тия данни. И съответно това get и post се изпраща през браузър. С други думи, аз мога да кажа следното. Мога да кажа, ето тук, искам този да се изпълнява, това create да се изпълнява само при get, не и при post. И това какво означава? Това означава, че от тук нататък, като цъкна сейф албум на формата, това ще почне гърми и ще ми казва sorry, ама ти ми пращаш пост, а пък този create очаква get. С други думи отивам тук, цъкам нещо, цъкам сейф албум и няма никакво. С други думи това не башка. Ако отида ще видя, че наистина сервер 404 не ти намерих албум с create. И как не ми намери албум с create, като имам албум с create? Еми, поред проста причина, че аз съм казал, ти си само за get. С други думи, за да направим нещо за записване на данни, трябва да му направим и create с post отгоре. Тоест, аз какво трябва да кажа? Public iActionResult create. Така, какво има вътре? За сега ще кажем return view, което е грешно, но все пак. Така, отново казваме, ти си authorized. Казваме HTTP POST, т.е. това искам да го изпълниш само с POST. И тук в Create-а аз трябва да кажа какъв модел данни очаквам. Аз какъв модел данни очаквам? Create Album View Model. Т.е. аз очаквам да ми бъде изпратено Create Album View Model. Така. И отивам и казвам, искам да получа Create Album View Model. Така. И това окръщавам, примерно. Ето, по този начин аз какво правя? Това нещо ще ми се извика, ще ми се извика, когато юзера още не е попълнил данните, за да му визуализирам формичката, която си попълни данните. Ето, отивам на Albums Create. Така, и ще видя, че влизам в гета. Така, казвам му Continue. Create your album. Супер. Така. Идвам и попълвам си данните, като нормален език. Цъкам Save Album. Ще видя, че този път влязох в другото, в поста. И това всъщност ми е начин аз да разгранича двата action. Първият action е този, който визуализира формата на юзера и му връща някакъв UI, който той да си попълни данните. А втория е този, който ще запише данните вътре в базата. И ще му върне някакво съобщение, ще му каже браво, записи си албум. Въпрос, че... Тоест, HTTP, POST и GET симулират работата на стандартна POST заявка в случая? Да, идеята е да кажеш формата, че искаш да е POST заявка, така, и тук му казваш този action само на какви заявки да работи. Това е GET, а това е POST. С други думи, това никога няма да се изпълни от формата, защото формата казва, че тя е POST. А GET е дефолтното поведение на браузъра. Когато цъкнете Home, Create Album и така нататък, браузъра прави GET. Взима информация. Да. Той така работи дефолт. Тоест, това нещо ще ми върне view, което да визуализира ето тази формичка, която написах, а това нещо ще ми запише данните. Обаче още не сме тръгнали да ги записвам, след малко и тях. Така. Тук едно нещо друго, което ми направи впечатление, и ние не сме го направили, защото е малко по-надолу. Ай се върнем едно път. Така, следващото нещо, е кое, там където трябва да запишем данните. Искам да ви сложа дебъгер, да видим дали тези данни наистина идват тук в метод. Сега това тук е, нали, една от магиите на MVC. Аз пиша албум лято 2016,
description на soft unicamp, примерно. Цъкам му save album. Влизам тук и ако задържа да видя какво се случва, ще видя, че... Ще видя, че MVC-то тези неща ми ги е взело автоматично. С други думи, аз не трябва да се занимавам по някакъв начин да парсвам тия данни, които ми идват от браузъра. MVC-то бам. Това защо се получава? Това се получава, защото използвам готовите Textbox for и Label for. С други думи, като му кажа, искам Textbox за name, той знае, че отзад трябва да запиша name. Как работи точно, може пак 4 часа си говорим, пропускам. Само знам, че като му кажем Textbox for name, той отзад ще ми запише name и след това аз мога да получа автоматично. Така, обаче има друг проблем. Този проблем е следния. Този проблем е, само аз ще му запиша continuum. Така. Идвам тук. Махам брейкпоинта. Проблемът е, че аз ще му цъкна Save Album. Имам null и null. Да, да, но аз не казах ли, че това искам да е required? Защо някой не е гръмнал? Ми защото би било тъпо юзера, ако си забравя да си попълни някакво поле, да му види exception. Е, тъпо би било. По-скоро по някакъв начин трябва да му върнем информация и му казва, къде ще си забравя да попълниш, нали, културно, да не се издразни. Защото юзерите се дразнат лесно. Какво трябва да направим? Можем да направим следното нещо. Имате едно нещо, наречено Model State. Model State ви идва отново от този контролер. Абе всичко идва от контролер, дето не ви е познат. Така. И можем да кажем, if Model State is valid. Това какво означава? Това означава, че Model State is valid означава, че модела, който ми е изпратен тук, е валиден спрямо от тези неща, които съм усетил. С други думи, айде сега да дебъгнем това, да видим как работи. И първо ще му изпрата празен албум, ще му кажа safe. Идвам и ще видя, че извалите false. Ако се разрова, аз мога да намеря и грешките, ще ми каже, имаш една грешка. Ако се разрова, ще видя и грешките. И ще видим, че грешката е the name field is required. Е, вече много умно. Така, цъкам му continue, няма никакво значение какво се случва в момента. Така, пиша след това нещо. Примерно, пиша description и пиша, айди това. Цъкам save, ще видя, че извалид вече true. Тоест, всичко е валидно. Данните са валидни, така както съм ги описал. Той автоматично ми ги валидира. Което какво означава? Означава, че моята логика каква би била? Ако данните са валидни, първо, save to database. Второ, show success message. Така. Това е супер. Добре, ако данните обаче не са валидни, и примерно redirect to another page. Така, ако данните не са валидни, аз какво трябва да направя? Трябва да визуализирам на юзера каква му е грешката и да му върна формата. Т.е. трябва да му върна по възможност и тази формичка, която беше тук. По възможност данните да не са изтрити, защото той ако попълва половин част тия неща, ще си издразни. Така, и по възможност някъде да му пише грешчицата, каква му, да му удобно. Това е доста лесно. Значи, това ще го оставим за сега. Да му първо да му оправим грешките на юзера. Какво трябва да направим? Единственото нещо, което трябва да кажем е да върнем същото view с този модел, който юзера ми е изпратил. Така, и в create можем да кажем следното. Под формичката кажем HTML Validation Summary. Без вече. Това какво означава? Тук ще ми изпише всички грешки, които юзера е направил. Така, ръмвам го. Чакам. Да кажем, че юзера ще попълни само description, не им ще забрави. Така. Ако сложим един дебъгър тук и цъкнем Save Album, ще видим, че Model State е невалиден. Тоест, не трябва да записваме в базата, трябва да му върнем информация, че нещо не е наред. Цъкаме Continue и оп. Значи първо, MVC-то автоматично ми попълва данните, второ, пише ми някакви грешки. Да не им филти се клада. Което е cool. Така. Другото нещо, което може да напишете, ако това не ви кефи, защото Validation Summary ще ви изплюе като листе тук всичките грешки. Т.е. ако са 10, ще ви изплюят 10-те. Което може да не е удобно, защото може би искаме
да визуализираме, че NameField is required до name. Не някакъв друг. И какво можем да направим? Можем да кажем следното нещо. HTML validation message for и му кажем n.name. Искам validation message за ако има грешки в name property-то на модела, визуализирайте. С други думи, то refreshен това нещо, кажем continue, ще видим, че излиза под name в момента, защото аз там го сложа. Не мога го сложа и над name. Няма значение. Така, но въпрос, че ми го визуализира. Сега тук мога да направим червенечко и така нататък, но това не е то. След това обаче, като си попълни юзера данните вече, ще видим, че това е валидно. Тоест следващото нещо, което става да запишем в базата, да покажем success message и да редиректнем към някакъв page. Супер. Поправихме се с грешките. Ще върна само validation summary. Защото върши работа в случая. Така, как да запишем в базата? Значи, за да запишем базата, ни трябва базата. Базата кое беше? Application DB Context. Ей, това нещо. С други думи, на мен ми трябва ето този клас някъде наблъскан в този метод. И аз да го използвам и да кажа добави там албума и запиши промените. Хубаво да е, обаче, ако му кажа var DB равно на new application DB Context, там под беше и този namespace. Тук ми искат DB Context Option и вече става дълга и широка. Така на мен. Така. MVC-то има вграден начин да регистрираме всякакви неща, които искаме после да ползваме по контролерите и му кажем дай ми. Тези неща се наричат сервиси и те се регистрират в стартъп. С други думи, ето тук, Configure Services, ние, някой вече е казал, нали това е Microsoft, като са ни създали проектчето, са ни казали добави DB Context, е този, Application DB Context. С други думи, регистрирай ми този клас, така че контролера вече да може да го поиска. И аз какво трябва да направя? Трябва да отиде и да кажа следното нещо. Искам да кажа, абе, контролера има нужда от базата. Трябва. Защото все пак прави операции с нея. И мога да кажа така. Publink Albums Controller, т.е. да направя конструктор. Albums Controller. Е, това е конструктора на този клас. И му казвам, абе, MVC, я моля ти се подай ми базата. Казвам DB. Така, естествено, това, което ми го подава MVC, това аз трябва да го запиша. Къде и най-лесно да си го запиша в някакъв филд и да кажа private read only DB. И казвам, this.db е равно на DB. Е, така. Добре, да видим всъщност какво прави MVC-то. Ако стартираме и сложим breakpoint в конструктора на този клас, да отидем и цъкнем back, ще влезем в конструктора. И ще видим, че той наистина ни е подал някакъв DB Context, тук с някакви си глупости. Ето, DB Context юзерите, албумите, които добавих, той ми го е подал. И аз ще кажа, добре, супер. И ще почва да го използвам. Сега ще го използвам. Как мога да си регистрирам мои си неща? По същия начин. Ето ви един пример. Аз, примерно, искам да имам сервис, който изпраща някаква информация. Мога му кажа add new class и да му кажа нещо там да се изпълнява, калкулатор. Нещо, което да върши някаква работа. Калкулатор. И мога да му кажа public int sum. Int A, int B. Някаква така апетития, просто за като обяснение. Така, след това мога да кажа в сервисите, мога да отида и да кажа следното. Ми, искам да ми регистрираш services.at и кой е най-лесният начин? Не ми се обяснява с това е разликата между transient и singleton и така нататък. Казвам, че transient работи перфектно. Така, казвам му, искам сервис, който се казва Calculator. И от тук нататък аз в контролера мога да кажа абе, MVC, ами дай един калкулатор, моля ти се. И той ще ми го подава. Сега ще кажа какъв смисъл от тази кутия. Смисъл е, че аз мога да направя интерфейс на този калкулатор.
каже, този калкулатор е iCalculator. Така. И после отивам в стартъпа и казвам, абе, я добави за АУК. Когато някой ми поиска iCalculator, дай му калкулатор. И аз ще му кажа, вече очаквам iCalculator. Така, ръмвам го това. Отивам пак тук. Влизам и ще видя, че наистина ми е подаден калкулатор, който не е нъл. Ще пише нъл, а той всъщност е този калкулатор. В други думи, аз му казвам, когато някой поиска ето този интерфейс, дай му конкретна имплементация. Това за какво ми служи? Ми служи ми, когато искам да правя юнит тестове, или всякакъв вид тестове, аз много лесно да мога да заменя ето този калкулатор с нещо друго. Нещо, което примерно мога да заменя по този начин базата. Да кажа, бе, искам базата да е някаква мокната, а не да се връзваш с реална база и да пипаш по реалните данни. Та затова има смисъл. Та, да кажем, че нали, добавихме базата към контролера, сега трябва да използвам. Как се използва базата? Супер лесно. Много лесно се пише с базата. За да запишем нещо в базата, просто трябва да кажем цялото нещо. db.albums.app и тук очаква нов албум. Ето и ново албумче. Тук ще му кажем name-ът е model.name, това което идва от юзера. Description-а, някой е сбъркал името. Трябва да е с... Добре. Description-а е model.description. За това нещо, доколкото се помня, нямаме миграция, то сега ще изреве. Така, model description. Други какви данни? Create a tone трябва да запишем. Create a tone се записва с date time. Точка UTC now, примерно. Така. И последното нещо, трябва да запише кой е юзър. Тоест трябва да запише user ID равно на... Кво е това? Трябва ще го намерим тяга. Добре, user ID-то след малко ще го запишем. Другото, което трябва да кажем след това е да кажем db.saveChanges. И готово. Това е нещото, което ще запише албума, който е дошъл от юзера в базата. Естествено, ако е валидно. С други думи, ако ето тези неща отговарят. Разбира се, понеже ние сме сложили model state is valid, той трябва да е валид. Единството, което остана е юзър. Тай юзъра, за да вземе ID-то на текущия логнат юзър, малко е дивотия, ама така се го направи. Трябва да вкараме и тази глупост. Това ще ви покажа. User manager от application user. Ето. Малко грозно. И след това можем да кажем user manager get user ID. Чисто като синтакси, поне на мен е малко кофти, ама това е положението. Тоест, за да вземем ID-то на текущия юзър, трябва да кажем така. User manager, което се намира в Tone Space, от application user. Така. И казвам user manager. Това нещо, аз ще си го запиша и него в една промяна. Тук ще кажа this.userManager е равно userManager. Така. Следващото нещо е, трябва да взема userID-то. UserID-то се взима в UserID на текущия логнат юзър ми трябва, нали така? Текущия логнат юзър се взима по следния начин. this.userManager.getUserID. И това очаква някакъв. Може без this, както решите. Тоест user manager get user ID от user. Този user какво е? Той идва от контролера. Но това ви е синтаксиса, просто copy-paste. И след това казва user ID е равно на user ID-то, което взех отгоре. Така, записах в базата, след това трябва да направя някакъв success message. Худе, май да го тестваме това дали бачка, защото написахме някакви колове, а може не бачка. Най-вероятно е бачка, разбира се. Така, стартираме. И отиваме и попълваме някакъв албум. Така, казвам, искам first album с description. Да, 15, не знам. Цъкам save. Така.
Model state трябва да е валиден. Супер. User ID-то взем. Това е явно user ID-то на текущия юзер. Той е автоматично генериран. Хубаво, цъкам му след това F10. Добави ми го. Тук не гърми, цъкам Save Changes. И Exception. И какво става? Така, Sinner Exception. Тя отивам View Detail. Гледам, чета, чуя се. Така. Invalid Object Name Albums. Няма албум. Това какво означава? Това означава, че нямам миграция. И трябва какво направя, ти да създам миграция. Така, казвам Add Migration. Каква ми е миграцията? Аз какво добавих? Добавих Album Details. Тоест добавих Description, там някакви думички. Цъкам миграция. А тя дропва ли се, когато го правим? Не, само добавя. Ето, сега добавя Description. Нали, което е окей. Okay. Create Tone, мисля, че беше от преди това, нали така? Create Tone го има от... Добре, окей. Okay. Обаче това не е достатъчно за базата. Аз добавих миграция, обаче трябва и да я апдейтам. Трябва да напиша Update Database. Това да го писам в документа, аз просто го правя, защото го знам. Така. И сега ми каза някакви грешки, тук сега. Вече имаш Object Named ASP.NET Users in the Database. Това какъв е този проблем? Този проблем е, че базата трябва да отида в базата, да изтрия ASP.NET Users и да го презапиша. Обаче, понеже аз база в момента нямам, най-лесният вариант е просто да си сменя базата. И ще кажа Image Gallery Software. Просто смених името на базата. Така, отивам и казвам Update Database отново. Така, това по време на development е окей, мога да трия данни и така нататък. Обаче това ако ми изгърми с някакви реални данни, е доста голям проблем. Аз не мога да изтрия базата с съществуващи юзери, да ги помоля да се легнат и си купат нещата на ново. Как си не върви. Там вече, нали, просто трябва да си дебъгнем проблема и го правим просто сега. Няма време. Нали, пък и все пак сме интро. Добре. Това не е най-бързият начин. Базата се създаде. Да видим сега, дали ще взема проработи тази апликация тук. Отново, breakpoint, ръмваме. В момента трябва да създадем юзър. И този юзър в момента ще имаме, може да имате проблем, защото юзър е логнат. Обаче този юзър не идва в базата, базата аз го няма. И идеята е да се разлогна и си го създам наново. Защото просто смени данните. Така, едно казвам, тест 1-2, тест 1-2, регистрирай ми го. Така, отиди, създай ми албум, тест. Така, тук ми юзера, албум, save changes, вече работи. Просто, защото базата е ОК. Така, и continue. Съответно, какво се случва? Нищо. Нищо поради просто причина, че няма логика. Аз трябва да покажа success message и да му върна нещо друго на юзера. Така. Това ще го оставим след малко. Следващото нещо, което искаме да направим, я само да видим да не съм изпуснал нещо, което съм искал да покажа. Така, значи тук URL, creating album. Ага, е това нещо. Понеже нямаме html.submit, както имаме label for textbox, който да ни генерира това. Тук, фактически, като упражнение е показано как да си направим такова. И какво можем да направим? Можем да кажем, дай ми една папчица. Така. Тук можем да кажем add new class html helper extensions. Extension method учили сме? Така. И тук казваме следното нещо. Public class HTML Helper Extension трябва да е статичен клас. Public static. И сега word submit. И тук трябва да кажем this iHTML. Абе, не това го препишем. Понеже има тем модел, глупости глава. iHTML Helper. Идеята е просто да сме консистентни, не е ли? Хелп, така. И просто му казваме
че искаме да върнем, нали, този string input type submit, бла бла бла. Трябва да върнем HTML string. Така. И да му кажем, искам нов HTML string от ето това нещо. Така, понеже щом връщаме, извинявай, HTML string, тук може ли да слагаме някакви атрибути тага? Тоест, някаква стилизация просто. Простичка. В смисъл, не те разбирам. Ми, примерно, текстът да е да не е сами, да е червен. Можеш, да. Аз, примерно, сега ще сложа велюто да не се казва Safe Album, а каквото подадем. Стилизацията също може да я подаваш. Така, и тук ще му кажа string, нали, value с дефолтна стоеност submit. И тук ще кажа, това нещо искам да го изплюеш. Така с това, нали, го знаем. Добре, така. Та, string value submit и ето тук. Съответно аз в create-а, това е чисто просто за да ми е консистентен код. Да няма някакви такива неща. Да. Мога му кажа HTML submit, обаче няма. Що няма submit? Защото този симпатяга се намира в namespace, който не е рефериран, познайте къде, в viewport. И идвам и му казвам да го реферирам. Using това. Така. И след това би трябвало да се появи. Готово. Така, разбира се, аз трябва да му кажа save out. Защо не му казвам theme model, както съм написал? Това е просто защото view-то е generic. Примете го, че така се пише. Просто така, това му е синтаксиса, да не го дълбавим и много. Добре, тъй това го направихме, да видим дали работи, т.е. дали ще ми се визуализира бутонче с надпис Save File. И имам бутонче с Save File, т.е. този helper работи. Това е чисто като упражнение сложи. Така. Imports, User Manager, така, DB Save Changes. Да, другото нещо е да редиректнем по някакъв начин, да покажем по някакъв начин на юзера, че нещо се е записало в база. Ми, за единия вариант е да му визуализираме съобщение. Другия вариант е да му визуализираме страничка, в която той може да се види готовия албум. Тоест, да създадем страничка, в която той може да се види готовия албум, звучи окей. Значи, аз ще кажа public action result details. Това е slash album, album slash details. И тук ще кажа искам ID. Това сега ще го видим какво правим. Така. Идеята е, че този details, ако отида на albums details 1, трябва да ми визуализира информация за албум с ID 1. 100 ще ми визуализира информация за албум с ID 100. И така нататък. Добре. С други думи, тук какво трябва да правя? Първи въпрос. Това за авторизирани юзери трябва. Може ли аз като отида на някаква страница си разглеждам снимки и албуми по принцип? Да, може. Да, би трябвало. Нали, пак зависи от бизнес логиката на приложението, но да кажем, че предпочитаме юзера да може да гледа албумите. Примерно бихме го забранили да коментира и да лайка, но все пак да разглежда снимки. Това е албумите. Така че тук няма да слагаме Authorize. Имайте предвид, че Authorize би работило, ако го сложите също на целия контролер. Това обаче означава, че целият контролер е за авторизирани юзери, което в случая не е това, което ние искаме, защото details не искаме да е за авторизирани юзери. Така. Сега ще направя следното нещо. Просто така, най-елементарно. By design, всяко нещо кръстено ID, ето тук, това е дефолтното поведение, какво? MVC-то ще го вземе като стойност от URL. Т.е. аз покажа albums, details, 100. 100-то ще отиде като стойност на ID-то. Ето, да не ви лъжа. Дебъгвам, отивам, пиша album, details, колон 100. И влиза ми ID-то е 100. И фактически, по този начин аз мога да извада от базата албума с това ID. Така.
Какво трябва да направя? Първо ми трябва отново моделче, което визуализира данните. Аз ще кажа, искам Album Details View Model. Така. Какво бих искал да визуализирам на юзера, когато той се отвори албума? Име, description и брой снимки, примерно. Въпреки че брой снимки в момента просто врасна една на нула. И ще кажа, аз искам да визуализирам public string. Искам да визуализирам description. Искам да визуализирам datetime. Кога е създаден това нещо. Created on. Така, искам да визуализирам какво още. Total images, примерно. И юзера, който го е създал. Еми, добре, окей. Да кажем, public string author. Или creator, author model. Странно звучи. Добре. Нещо друго май е, това е окей. Така, и отивам и казвам в Albus контролера ми var model е равно на this.db. Така, и му казвам сега, искам от всички албуми да ми извадиш този, който, линк, нали знаем какво? Искам да ми извадиш този албум, чието ID е равно на ID-то, което ми идва отгоре. Така, и да ми селектираш за албума, искам да ми селектираш New Album Details View Model, така, и да ми вземеш First for Default. Съответно, да ми изплакаш моделето. Тоест, каквото взема от базата, да ми го върнеш на вилто да го визуализира. Тук обаче е добра идея да кажете, if model е равно на null, т.е. ако някой ни подаде ID, което не съществува, да му кажем return not found. Това какво означава? Просто ще му фърля някаква грешка там и да се троши дела. Въпросът е, че няма да визуализираме exception message, с това, че view-то получава null. Нали? Някакви такива неща. Така. Добре, и сега тук ще кажа. Ми, какво ни интересува? Name е равно на name. След това. Creator е album.user.username. След това createDon е album.createDon. Description е album.description. И total images е album какво? Ну. За сега. После, нали, тук идеята е да добавим някакво нещо по-реално. Въпроси? Не. Добре, така, това нещо трябва да създадем и view. Нали така, отиваме views, albums и казваме искам details. Add new item, ASP.NET, view page, details. Така, трием буквуците, казваме model, казваме album details view model. И тук сега мога ги визуализираме. Мога ги отсветяваме, ги правим каквото искаме, не ни грее как ще изглеждат. Важното е да излязат от база, да се визуализират без грешки. Това ни интересува. И показваме, казваме ми, искам да ми изпишеш model.name. Така, by, примерно... by model.username. То username няма. Юзернейма е имейл. Няма значение. Не е добра идея да визуализираме имейлите на хората, ама за упражнение става. Всъщност това е доста добро упражнение да добавим юзернейм към юзера, ама се помъчите сами. Така, model name, model creator и да видим това, ако ми се визуализира там на там и другите данни можем да ги извадим. Отивам album details 100 да видим какво се случва. Това трябва да ми покаже not found. 404 not found. Добре, така. Ако му дам едно, ето, test by test.com. Sim следва. Тоест, очевидно, мога да извада всякаква информация от базата вече и да му кажа model.description. Така. Естествено, ако отидем на 2, няма никакво. Това е нормално. Така. Създавам албум нов. Идеята е, когато кликна Save Album, юзера, за да разбере, че му е създаден албума, да го редиректнем към тази страничка с details. Така, дефолтно имате
success message може да не показваме, при положение, че той ще види, че му е създаден. Все пак, ако искате, мога да ви покажа как да показваме глобални success message. Така, какво трябва да кажем? Трябва да кажем return, redirect to action. Така. Въпросът е, че пак magic string. Да. Да. Така, и можем да кажем redirect to action. C отива в c.details и тук иска ID. Така. Тоест, това е заради оновия пакет, де добавихме, имаме бърз начин, без да пишем стрингове. Това е от него. Direct to action обаче иска ID-то. Да, да, аз ID-то го нямам. ID-то на албума, то се създава ето тук, когато го запишем в базата. Как да го взема? Първи вариант, който е глупавия вариант, е веднага след като го запиша в базата, го дръпна същия албум. А това не е оферта, поради проста причина, че самия фреймворк ни популира ID-то вместо нас. С други думи, аз мога да кажа, това албум е равно на новия албум. След това му казвам, добави албума, след това му казвам, запиши албума и той автоматично в ето тази променлива точка ID ще ми запише ID-то на този албум. Тоест той ще го попълни автоматично. Тоест аз мога да кажа album.id е тук. Е така. И да видим това либачка. Тоест, какво става тук? Ако са валидни данните, аз казвам, дай ми юзера текущия, създай ми нов албум с тия данни, запиши го в базата, с safe changes, разбира се, добави го и го запиши и след това ми покажи детайлите на този албум с това ID. Нали бачка? Имаме и казваме second album. Взима с бъдите към safe. Така, чакаме. Видим какво ще стане. Ето. Записа се в базата и ми го редиректна. Byte test. Аз съм. Взима 2015. Така, можем да тестваме това дали работи, като сме се разлогнали. Тоест, какво направихме? Направихме начин за създаване на албум с HTTP GET, HTTP POST и създадохме начин да видим детайли на конкретен албум. Разбира се, на тази страничка, след това ето тук може да листнем всички негови картинки на този албум. Само че, стигнем до там. Така, добре, значи до детайлите на албума, Mother, Where, Blah, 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 Redirect-а, Details View, така. Следващото нещо, само да видим дали нещо не съм забравил. По документа тези неща са едно към едно, по-крайно. Така че нали, вие можете да си го упражните. Само да ви покажа, всъщност, как MVC-то разграничава на кое на Home, на кое на Albums, примерно да отида в Home Controller Album Section. Ми в стартъпа, най-отдолу, имате регистрация на така наречените работи. И ето тук фактически казвате, искам раутовете да се мачват на контролер, наклонена, action и евентуално ID, което е option. Т.е. ако имате ID, мачни го. С други думи, всеки параметър в даден action, който се казва ID, ще бъде популиран, ако имате такова нещо. Това равно на home е дефолтното, ако случайно липсва индекс action-а, нали, ако напишете slash home само, къде да отиде, той ще каже, аха, контролер очевидно е home, action обаче липсва, аз взем дефолтното индекс. Ако случайно липсва, каквото и да е в раута, вземи ми дефолт е home, контролер с индекс action. С други думи, това са дефолтни стойности, ако липсват. И затова, като стартираме апа и понеже липсват всякакви информации, той ми файрва home, контролер, индекс action. Защото тук са сетне. Ако тук му кажа, файри ми albums, create, първото нещо, което ще се отвори, ще бъде не home, а albums create. Но не го питаме. Това е дефолтно поведение. Тук може да слагате още неща. Ако искате, може да го промените и да кажете всички URL-и вече са с PageShopper. И това означава, че трябва браузъра да изпрати request към PageShopper, на кое на albums, на кое на create в URL-а, за да се мачне albums controller createation. Но дефолтното поведение върши доста работа за всякакви неща. Така.
Добре, та, ако искате да починем пак малко, продължаваме с следващото нещо, което е да листваме всички албуми в сайта. Това е листване на всички албуми. Ето, о! Супер разглобено и може да кажете ми, аз не искам юзери, отивате и триете там, фото отговаря за юзери. Authentication, това го триете и вече не го мъкне. И в резултат на това е, примерно, ако имате някакъв много малък ап, той няма да взема 200 мегабайта, защото дърпа всички пакети, ще взема 2. И това означава, че може да го качите наляво надясно по разни по-микрокомпютри. Другото, което е, че кора, .NET Core и съответно ASP.NET Core са портабъл към всякакви операционни системи, Linux, Mac и така нататък. Те си работят без никакъв проблем. Някой понеже пита как да го девелопвам на Mac, примерно. И имате Visual Studio Code, което аз го споменах. То е общо взето доста Light версия на Visual Studio, но поддържа така доста неща. C-Sharp, ASP.NET, Node.js, просто е такъв Light IDE, което може да добавят различни плагин. Примерно добавят C-Sharp плагин, вече разбират C-Sharp. Добавят JavaScript, вече разбират JavaScript. И бачка, идеята му е всъщност да бачка навсякъде, и то си бачка. Не е толкова powerful, колкото това, разбира се, доста по-powerful. Това затова пише на него, е просто по-лесно, по-удобно, конкретно за обучение. Но ето тук нали го имате за всичко. Другото, което е, че open source е. Ето го, MVC-то open source. Това ви е source code на пакетите, които са за MVC. Тук ви е пакетите за ASP.NET. Не трябва. Но съответно, примерно искате да разгледате аутентикацията, пишете аутентикация и това трябва да излезе. Значи нещо друго. Но, например, ето ви Entity Frame. Това е юзър, след как е. Съм сигурен. Ето да. Това е. Така. И всяко нещо ви open source. Това е на някакъв. Просто идеята му е да е по-бързо и по-модерно. Добре, така. Следващото нещо. Да добавим нещо, което ни визуализира всички албуми в базата. И това ни е в Albums Controller, трябва да добавим All Action. Преди това обаче ни трябва и някакъв модел. Тоест какво трябва да направим? Трябва да отидем и да кажем Album View Models и примерно Add, то всъщност не. Или тук има прекалено много неща. Ще го направим отделен модел. Ще кажем List Albums. Когато листваме албумите, искаме да визуализираме по-малко информация. Примерно искаме да визуализираме public string name и public string creator и public int total image. Тоест description и такива неща се виждат едва когато кликнем върху. Така. И отиваме в Albums контролера, правим метод, който връща всичките.
public iAction result all. И за да ги върнем всичките, какво трябва да направим? Трябва да кажем this.db.albums.select new album details name list albums model. И пак name равно на album.name, creator е равно на album.user.user, така и total images 0. Другото, което можем да направим, може да ги сортираме order by descending по created on, да ни идват най-новите, да са ни първи. Така, и му казваме to list. След това казваме return view от albums. Така, следващото нещо е трябва ни view. Това е ясно ли? Да пояснявам. Какво правя? Окей, да. Взимаме от всички албуми, сортираме по Created On и взимаме и тази информация. Дай ми за всеки албум е Name, Creator и Total Images и готов лист. Така, и след това отивам и казвам Views, Albums, казвам All. Казвам All. Модела какъв е? Модел ми е List от List Albums View Model. Така. И тук мога да кажа следното. If model е равно равно на null или model.count model.int. Ако нямам елементи, фактически ако нямам добавени албуми, пише albums create. Някакво съобщение за юзър, не се чуди какво става. Така, или ако не, пуснем един for цикъл. За всички албуми и ще принтираме информация. Тук може да сложим call md примерно по 3 на такова. Така, и какво може да кажем? H3 искам model от i точка name. Трябва да имам кромба, за да пиша с шар. Точка name by model от и точка creator. Така, и това трябва да ми листне всички албуми, които аз имам в базата. Тоест, в all action-а отново няма нужда от authorize, поради проста причина, че аз мога да ги разглеждам. Няма никакъв проблем. Така, да цъкаме all, сортираме по азбучене, а не по азбучене, по дата и ви добавяме тя работа. Цъкаме express. И тук на теста, да добавим линк отгоре, да можем да имаме all albums, примерно. Да не се налага аз да ги пиша. Али albums, точка. No albums created. Така. Това трябва да видим защо е. При положение, че album details е едно. И връща информация. Така. Какво исках? Да, исках да добавя Shared Layout. И да добавим един линк към всичките албуми. Тоест искам да имам All Albums. И тук ще му кажа точка. Да, да видим защо това не работи. Това е причината. Цъкам тук един breakpoint и отивам да го дебъгам. Така, това връща ли албуми? Връща два. Така, значи проблема е в view-то. Мога да спочка и какво връща в view-то. Да, това е да. Е, така трябва да е. Мога да се ни връща true, ако има поне един. Тоест идеята е, ако няма, трябва да обратим. Тук.
така и continue. Махам breakpoint, continue. И е, сега грозно. Не претендирам друго. Но пък работи. Така, обаче искаме да сложим и линк. Аз като мога, ако искам да кликна ето тук и това да ми отвори детайлите на този албум. Ето тук. Така. Те отиваме в All. Това сещаме ли се как можем да го направим? Искам да мога да кликвам ето тук и това да ми се... да отварям детайлите на това нещо. Аз малко ще сложа и това футър е отдолу. Ще сложа това да е центрирано. Малко по-красиво, не че е много красиво, но пак... Та! Искам ето това да ми е линк. HRF там се ставиш мисля. Да, окей. Okay. Въпросът е, че какво още ми трябва за да отворя details? Да го редиректвам на нещо. Освен редиректа трябва ми още нещо. Какво ми трябва? И ние като знаем кой е модела, директно ще си, си подарим. Да, но details по фотър са. Трябва ми ID. Трябва ми ID-то на това нещо. Тоест, за да сработи, аз тук трябва да имам достъп до ID-то. Аз го нямам. С други думи, какво трябва да направим? Трябва да го добавя. Първото нещо. И второто нещо е тук, където взимам данните, да му кажа да го взема. И така. Тоест, когато ги взимам всичките, да вземе и ID-то, на всеки един албум. Така. Хубаво. И следващото нещо е просто това нещо да го направя на линк. Линковете отивам в All. Ето тук. Реално имам пломба. HTML Action Link от Albums Controller. Така. Искам да си остане името и details към... Та, тук ми трябва ID-то. Аз мога да го взема и така. А мога и друго да направя. Понеже модел ти навсякъде го взимам, мога да кажа така. Кломба, без коли, и да кажа var current album, или само album съответно, е равно на модел от i. Тоест тук да имам чист C-sharp описан и след това вътре да използвам него. Мога да кажа, искам линк с album name, с album creator и album ID. И да видим това бачка. Така, имаме някаква грешка, бла бла бла, каква е грешката, най-вероятно трябва да си рестартираме. Аз съм в Ford цикъл, той вече е отворил такия скоп. И Second Album и тест, очевидно работа. Знае ли аз какво направих? Не особено. Аз ще изгледаме видеото пак. Идеята ми е, че взех ID-то на албума. Така. Добавя до тук. И съответно направих линк към тези.
и мога че ги разглежда. Така. Следващото нещо е да добавим тестове за това нещо. Това е първото нещо, което можем да направим. Другото нещо е, можем да продължим с нещата, които вие трябва да правите, пък това си тестовете си ги цъкнете вкъщи. Нали, за да посвикнем още малко с NBC-то, че тук са си тестовете си малко по-адванс неща. Нали? Така, но добре, значи хомпейджа трябва да визуализира последните 10 албума. Това нещо. Това не е първото нещо, което трябва да направим. С други думи, хомпейджа, той къде се намира? Home Controller Index Action, нали така? Трябва да го направим да взима последните 10 албума. За да взимаме албумите, ми трябва база. Ако ми трябва база, какво правим? Get. Трябва да я добавим тук. Така. Тук съответно ще кажа private. Казваме this.db равно db. Така, след това в индекса трябва да вземем 10 албума. Реално имаме вече такъв модел, който ни листва албуми, можем да го преизползваме. Не и този. Това можем да го преизползваме. Не трябва ли аз да взема същото, само че 10 бройки от него? Може би с линк си може да тейкне. Да, по това идеята. Само че то е реално същото, копи-пейст, тук. Просто е, че на мен не мисля, ще е копи-пействане. Може ли нещо друго да направим? Добавим в някакъв. Мога го изнесем в те, точно тези сервиси, които най-вероятно се чуех каква е ми идеята. О, кажа така. Add new class iAlbums service. Знам, че той е клас, така че направим service. Така. След това му кажа Add new class iAlbums service. Така. Album service всъщност ще има метод, който ми връща public list от i от album, как се каже това, list albums, така, и ще кажа get all. Тук мога да кажа int, nullable int примерно, take. Така, това е var albums, ще кажа return album. DB-то ни липсва. Какво ще направим? Познайте трима. Ще го добавим като... Ще кажем на NBC-то данни. Кажа application, DB context. Тук ще кажа private read only application DB context. Тук ще кажа this DB around DB. Просто казвам на NBC-то данни го и ще му кажа искам и system link. Така. И съответно, мога да направя така. If albums. Take.hasValue albums е равна albums.take. Така. Точка value. И return albums.tolist. Тоест, ако някой ми поиска стойности, дай. Така, след това този метод ще го добавя в интерфейса. Този интерфейс ще го регистрирам ето тук, където беше в началото, и ще кажа services.app.ialbumsService. Така, в albums controller ще кажа тук
не искам вече базата, искам примерно Album Service. Къде искам Album се да мога го замениш. Тоест това нещо, като пише юнит тестове, мога го замени. Това си е практиката, ако искаш да го тестваш, иначе няма как да го тестваш като хора. Така, и съответно е тук, ще му кажем директно, този метод стана една идея по-кратък, list.albums.getalk. Така и не му харесва. Това не му харесва, защото сложим дефолтна стойност да е нова. Така, и това вече трябва да го захареса. Така, и на хомпейджа, хом контролера, аз ще кажа return view от this.albums.db.iAlbums. И ще му кажа 10. Вземи 10. Казвам, това ли работи? Естествено. Имаме грешка. Така. Тук това нещо не мога да използва. И това е поред проста причина, че тук трябва да кажем, че имплементираме интерфейс. Променихме някакви неща, сега хомпейджа трябва да не гърми, той не гърми и All Albums трябва да връща всички. Добре, сега следващото нещо е да, какво трябва да направим? Ние в Albums контролера, в Home контролера, връщаме 10 албума, ама визуализираме ли? Не. Значи трябва да ги визуализираме. И това е на Albums Home Index. Тук всичките тия работи направо ще ги изтрия. И какво можем да направим? Можем да в това нещо го копипействаме. Обаче кефи ли не копипействаме неща? Не. Нещо ли кефи, ще видим как се правят общи partial view-та. Какво представлява partial view? И парченце, което искаме да преизползваме по view-тата на 10 места. На 100 места. Така, идвам и казвам add new item. Но кажа, искам ново MVC view, което ще се казва. По конвенция се слага долна черта, името и накрая се пише partial. Ще кажа list albums partial. Така, е тази мисъл. Така, след това ще кажа, абе всичкото, което беше в all, от до, искам да е всъщност това. Тоест, искам да визуализирам албуми с този partial. И сега в all аз мога просто да кажа html.partial визуализирай ми долна черта list albums partial с ето този модел, т.е. с тези неща, които идват тук. Същото нещо мога да го направя на home index. Така, естествено, за да работи трябва да сложим модела. Който е това. Тоест, съкратих на двете места трябва да пишем едно и също и затова го съкратих. И сега би трябвало на двете места да се визуализират тези работи. Ето и Home и на All. Сега въпросът е да видим дали наистина това нещо бачка. Тоест, по някакъв начин трябва да добавим 150 албума. По принцип, един бърз начин, хакерски разбира се, за да не ги добавяме през апликейшена, ето тук можем да кажем var service provider е равно на
сервис, може да му кажем, дай ми базата. VARDB. Тоест, при стартирането на приложението ще се опитаме да му наблъскаме някакви данни. Така, да видим DB-то нъл ли е. Не е нъл, което означава, че би трябвало да свърши работа. Така. И ще му кажем for cycle от 0 до 100 dbalbums.add new. Само че преди това ни трябва някакъв юзър. Ще кажем var сам юзър е равен db.users. Дай ми първия, който намериш. Така. Тук ще създадем един албум. И ще кажем create tone е равно на фото и да сложим тук, няма значение. UTC.now. Примерно add days и по 10. През 10 ние добавяме. Така. Name ще бъде ito string. Album plus. Така, description е равно на album. Description plus ito string. User ID е равно на сам user.id. Има е това. И след това ще кажем db.savechanges. Ще го рънем това веднъж, да ни наблъска данни, после ще го изтрием. Това е хакерска история, но върши работа. Да се тества. Така. Сега ще видим дали ще свърши работа. Това си бачка, така, continue, savechanges. Сим следващата, добре, така. Тия работи, стартираме, да видим какво става на хом. Ми 10 са. Айде направим 12, че не е много симетрично. Лесно става и да ни казваме, вземи ми 12 албума. И като цъкнем all, трябва да са всички. Цъкна на някакъв албум, трябва да работи. Добре. Тя, защо базата е създала ID 1026? Питайте, а не, аз нямам отговор. Но все пак се пачка. Добре. Това обаче има един малък недостатък в момента. Това малък недостатък е, че ако имаме 10 милиона албума, или притеснява да ги дръпнем всичките от базата и ги изплъкваме на базата. Кое може да сгъна? Кое може да сгъна, ако имаме 10 милиона албума? Може да направим пейджинг. Това е решението, но какъв е проблема? Ще ми слага реквеста. Ще се срине сервера. Базата започва да следи прекалено много албуми. Някакви такива неща, да. База. Първо, най-вероятно, като дръпнем 1 милион албума, или там 10 милиона, колкото има, има шанс рам памета на сървъра да замени. Това е супер много неща за памет, нали, за памета. Второ, докато ги дръпнем ги наблъска в памета, юзера най-вероятно ще отиша на някой друг сайт. Но да кажем, че не се е отказал. Трето, докато ги прехвърлим по мрежата, накрая браузъра най-вероятно ще увисне. Мисъл, като се визуализират супер много неща и ще почва да увисва. Именно това, нали, това са някакви такива съображения. Решението какво е пейджиране? Пейджиране, т.е. да имаме странички и тези странички, първата страница показва топ 10, втората топ 20 и така, нали, следващата 20, 30, 40 и така нататък, по 10 на страничка. По този начин юзера, когато кликне дай ми албуми, той няма да иска повече от 10 албума, което е супер файн. 10 албума е окей. Okay. Базите данни по принцип са оптимизирани да правят пейджиране, така че това също е окей.
Тоест там не би трябвало да имаме проблем за така елементарна операция, така че това е решението. Сега въпросът е това ли искаме да правим или да се почваме да се занимаваме с картинките. Картинките са същото нещо, като това, което правихме до тук. В смисъл имаме модел, URL description, album, контролери, image, create action, ни трябват, валидации. Какво искаме? Пейджиране или това? А как спазвам картинките в базата данни? URL. Тоест аз имам и така, искам снимка на котка. Хващам и тази котка, защото е лека. Така. Чакам интернета, нали да се вземе малко. Копи-пейст на това и пазим базата URL. Това е най-лесният вариант. Иначе мога да ги пазим и като картинки с Upload. Ама не е взимки това. Това с Upload, да. Та, какво предпочитаме? Pagination. Другото не е ли също като това, като до сега гледахме? Да, подобно е, пак добавяш миграция, то нали то е за вас, т.е. да се упражнявате. Въпросът е, че като няма нет, трудно. Но да, да видим все пак нещо по-интересно. Ли? Реално това, което не сме направили, Pagination е, в момента го измислих, няма го нали, като тук описано, но е, като почне да набъбват данните, със сигурност трябва да има Pagination. Това, което липсва нали, е Pagination, тестовете, които трябва да се добавят, е тук е описано, нали, добавете това, така че да си гарантираме, че приложението бачка с клик на бутон, това му идея. И доста лесно. С една библиотека пак пакет. Искам контролера при извикване на Index Action да се връща view. И съответно малко по-адвансна ситуация, която искаме. Примерно искаме да тестваме контролер, албум с контролер с ето този юзър и тези албуми, когато викаме All Train и върне view с два албума. Някакви такива неща. И това е с библиотека. Им се пише доста криво и това е. Нали, тя пак като пакет. Другия вариант е да се заиграем и с картинките. Това са ми трите неща, които можем да направим до 7-15. Четвърто, да ходим пак. Какво искате? Аз съм за тестовете. За тестовете. Добре, мога да пишем някой тест. А пейджирането? Пейджирането. Кой е за пейджиране? Кой е за тест? Кой е за нищо? Айде не търка. Добре, айде пейджиране. То май ще имаме време за почти всичко без картинки. Да, но все пак. Добре, и пейджирането, то не е много сложно. Така, всяко нещо, всеки get action, не само get, но стандартно за get се ползва, ви позволява да приемете допълнително параметри, които може да липсват. Примерно, отиваме в all, ще се опозвам от този дет се обърквам. Така, отиваме на albums all. Тук мога да кажем int page. Така. И примерно равно на едно дефолт. Слагаме един breakpoint. Естествено трябва да рестартираме. Идвам и page е едно, защото никой не му го подава. Окей. Обаче, погледни сега. Да. Тук имаме page. А къде е? Това е в Shared Layout. Shared Layout. И тук. Да, ово вече приема int. Ние трябва да го подадем. Това ви казах, че нали, ще почне гърми, защото ми е типизирано. Какво можем да дадем? Мога да дадем първа страничка. Така, да спря реве. Така, та пейджа ни е едно. Окей, хубаво. Така, как можем да подадем друг пейдж? Има едно нещо наречено, което браузерите се поддържат, то си е по протокол, и това е query string. Query string е добавяне на допълнителни параметри към URL. Как се прави? Въпросителна, и след това може да пишете key равно на някаква стойност. В случая аз пиша, искам да добавиш, че пейджа е 10. Съответно може да изрежете колкото си искате параметри. Another равно на 100, end special е равно на гошо, колкото щете. И MVC-то на базата на тези данни
можем да ги прихванем. Т.е. аз ако му дам all въпросителна page 10, то ще ми ги хване. Ето тук виждаме 10. Което означава, че на мен какво ми трябва, аз за да направя пейджиране като параметри, не е много трудно. Единственото нещо, което трябва да кажа, е да кажа албумите се връщат пейджиране. Хайде да го направим това. Отивам в get all и му казвам, че освен take равно на null, вече не искам take, а искам page. Или не? Какво искам? Искам page и page size равно на 25. С други думи, казвам му, че искам page-а дефолтно да е 1 и page size да е 12. Там колко беше. Така, което какво означава? Albums controller get all. Тук ще му добавим пейджиране. Само в home контролера трябва да дойдем и да му кажем, че искаме page size да ми бъде директно дефолтно, да бъде с 1 и 12. Така, другото, което трябва да направим в Albums controller all е да кажем тук 80 page-а с дефолтния page size. Така и остана само е тази функционалност да имплементираме, влиза в сила. Това къде е в Album Service, ето тук, то си реве, казваме page е равно на 1. И page size е равно на 12. Така махам само това, защото не си. Така, и какво означава? Означава, че трябва да ги сортираме. Имаме, какво имаме? Имаме skip и take. Ето тук, аз мога да кажа точка skip, хикс двойки и след това точка take, хикс двойки. Сега с малко математика трябва да сметнем колко трябва да скипваме и колко да тейкваме. Окей, тейка не е ли лесен? Колко трябва да взема? Колко е page size? Нали така? Добре, то е лесен. Добре, скипа обаче колко е? Скипа е, понеже в базата имаме и 0, трябва, на първата страница трябва да скипнем 0, какво можем да направим? Можем да кажем page минус 1 по page size. Тоест, на първата страничка скипваме 0 и първата страничка ще е 0 по page size. На втората страничка трябва да скипнем първите 12. На втората страничка ще имаме 2 минус 1 по 12, ще скипнем този 12 и така нататък. Това трябва да. Ти имаме какво става. На homepage трябва да ни се лиснат 12 от първата страничка, дефолт. Така, album 000. Това е окей ли? Няма. Няма окей, да. Това да видим с 1002. Въпросът е защо, я да ми какво става. Така. Взима 12, обаче взима винаги еднак. Добре, да видим. Не ги да липсва. Да не сме ги добавили много на брой пъти просто. Това ми е интересно. Т.е. да. Аз ще му кажа, дай ми всички албуми, чието име е равно на албум 0. Кажи ми какво става. А може LocalDB да не поддържа skip и take. А може има bug 20 frame. Напълно възможно е. Това е проста причина, че време, като махне скипа да е, нали, ще възвърне на тази.
Така ми връща една. Ето, едно ми връща, казвам албум равно на 0. След това му казвам, махам го това, му казвам skip page. Сложим селекта на Android. Не би трябвало, на старите версии никога не го е притеснявало това. Така, Albums 12 взима, 0 Second Album. Сега стана, а? Сега стана. Обяснение. Няма. Само разместването на селекта. Възможно е, да. Трябва да видим. И все пак да видим антифрейма Core Skip Take Problems. Пода. Има някакви бъгове. Затворям това. Така, пак казвам, това е напълно възможно да е от LocalDB, може да е бъг в Antiframe. Можем да отидем в GitHub, ASP.NET, Empty Framework. Така, и му фрасам като да го логнем. И те трябва да си го оправят, ако е бъг от това нещо. Нищо не ги ли изпълнява едно с друго? Не, не му е това идея, но то няма. Дали аз му казвам първо селект или първо на скип, то не би трябвало да има някакъв проблем. Защото ако ги скипва още преди да ги е дръпнало. Не, може да ми взима 12 дни също. Тя ми връща или едно, или 12, които намери. Ама да ми ги повтаря, това е възможно да е бък при тях. Ще го ломна сега на почивката и те ще кажат, не, бък, това е LocalDB, бък е мерси. Там това му кажа. Добре, както и да е, нали, тръгна. Така, да, на пейдж 1 сега да видим, на пейдж 2 да работи. Очевидно работи. Сега оставя да напишем пейджовете, защото на пейдж 100 няма албум. Така че трябва да визуализираме пейджове. Как се визуализират пейджове? Отиваме в All. Ето тук, където ги листваме, ще му кажем искам URL. Искам да URL. Искам for цикъл до 10, като за начало. От 1 до 9. Така, и какво искам да му кажа? Искам да му кажа искам HTML action link към albums controller. Така. Какво искам да пише вътре? Искам да пише и to string. Така. И искам да отивам към ит-та страница. Така. Едно, две, три, четири и така нататък. Очевидно окей, само че не трябва. Малко стилизация. Естествено трябва да извадим и бройката, нали? Първа страница, втора страница, трета страница. Трябва да видим и колко страници трябва да визуализираме. Как мога да сметнем това? Пробувайте. Не, че да не е в
по 12. Page size е 100. Е, добре на page size. Добре. На... Добре, значи отиваме и казваме... To ceiling, казваш. А? To... Да го наталига нагоре. Mat.Ceiling. Да. Добре, значи какво ни трябва? Трябва ни... Това Total Albums е равно с this.db.albums.com. Така, var pages е равно на mat.ceiling от, какво? От Total Albums на page size, което тук го няма. Други думи ще го получава вече. Така, тук ми раве. Какво раве, бе? Служил с кой? Не. Така, Total Pages, това не моля, аз съм правил на Bill View. Вече ви покажи viewback, защото viewdata видяхме. Viewback точка, тук мога пишем какво си искам. Това се компилира. Viewback точка total pages е равно на това нещо. Така. И отиваме в all и ще му кажем for цикъл до viewback.totalpages. Така, дава бъде, ще ревели. Така. Добре, и остава в layout, ето също сложим 12. И да видим какво става. Очевидно са 9. Така. Само ще сложа page size-а да подавам тук. За да можем през query string-а, който е отгоре, да контролираме колко е page size, т.е. аз мога да кажа page size 50 и това би трябвало да ми смята и ми кажа ми имаш 2 и така нататък. Само че имаме един проблем. Като цъкна 2, page size остава 12. Защо е това е така? Защото в all аз му казвам, че това е директно 12. Аз не мога ли просто да му кажа ми, тогава ще дам и page size. Viewback.page size е равно на page size. Така, и тук ще му кажа, искам. В принцип, viewback-а не е добра практика да се ползва, но най-бързия случай за това да ползвам. И да го видите, нали, че го има. Така, отиваме. ViewData също може. Всичко е най-добре през моделите, които връщаме през видите. Да, отиваме в follow и казваме, искам и това. Най-вероятно ще почне реве. Да, но понеже реве, ще го кажа in page size е равно на късливо камин и му го дай. И ви трябва този бърг да сме си го оправили. Така е и не. И това е защо? Не сме си... Миграции? Какво? Миграция ли трябва да са? Не, база не сме сменили. Трябва да рестартира малко.
че тук вече форцикъл това разходи, което ще забравя. Така, сега нещо друго. Не мога да касна нещо си. Така. Това... Окей, тук се сърди. Ще накараме да подавам през модела. Добре, да го подадем през модела тогава. В такъв случай трябва да направим All Albums View Model. Какво трябва да направим? New Class, All, тък му ще се разкараме View Data-та, All Albums, View Model. Така. Public Class, All Albums, View Model. След това му казваме, искам Public In Page Size, Public In Total Pages, Public List, от лист албумс и модел. След това, в All трябва да му върнем такъв албум, мисля такъв модел, което значи var model е равно на new all albums view model. Тук ще му кажем page size ми е равно на page size. Total pages ми е равно на това, което сметнахме. Тук. Това можем да го съкратим малко. И в тук трябва да кажем, че вече очакваме All Albums View Model, което означава, че тук трябва да подадем само албумите. Тук имаме model.totalPages и тук имаме model.modal.pagesize. Евентуално така трябва да се работи. И ако имаме първата страница, трябва да остана 50 и на третата остана 80. Това обаче носи друг проблем. Този друг проблем е, че аз какво ми пречи тук да напиша 10 милиона, които ме притесняха? И пак да се дръпнем всичко живо. Пречи ли ми? Айде не, 10 милиона е толкова. Ей. Всичките. Готино ли е така? Е, готино, затова отиваме и казваме. И той потребител няма да е толкова сумен там да пише. Я пъти. Ако аз съм потребител, ще му разпостя игричката. Page size е по-голямо от примерно 50, избираме с число и казваме turn bad request да се оправят. Не бъркаме база, не правим нищо.
и готово. И това ни защитава, че ако искаме page size по-голям, можем до 50 и това е. Ако бърка там, не може да му пишем едно съобщение, че е мръсник. Абсолютно никакъв проблем, но напишем едно съобщение, че е мръсник. Ето на 30 бачка, на 130 е бачка. И важното е, че не стигаме до там. В смисъл, влезем в брейкпоинта, влизаме в bad request и чао. Не бъркаме базата, не изчисляваме нищо. Което, нали, е идея. Иначе мога да пишеш мръсник. Така. И съответно му го върнеш. Но пък, ем си бачка. Добре. Нещо друго. Това е пейджирането. Заиграхме се, сметнахме го, написахме тук. Можем да направим още нещо. Можем да кажем така. All albums view model, да кажем var current page. Public int current page. Така. Albums controller, да кажем current page around my page. Така. И в view-то можем да направим if i е равно равно model.current page. Да му кажем да визуализира число, ама без линк. Само визуализира числото. И така текущия пейдж не може да бъде кликнат. А така да погледнем юзера, не че беше много важно. И примерно. И първия не мога да бъде клик. Само че има бък. Има едно едно. Едно едно. Отим на 5, ще има 5-5. Там елс трябва да се бъде. Да, славаме елс. Приключваме. Така е готови. Петицата не е клипа. Можем да направим един drop-down ето тук с page size от някакви избори, където можем да избираме page size. Или next page. Или next. Next не е много труден. Ако трябва да провериш, първо го направим. Next page, HTML, action link. Как ще го направим next page? Изкипва един път page. Кръм page посъл. Да, кръм page посъл. Model.currentpage плюс едно. Така и page size колко? Model.page size. Трябва да спре, бе. Така, това ни е next. Но това трябва да е извън цикъла. Да, бая извън цикъла трябва да е. Така и ето го. Това трябва да е днес. Разбира се, мога да отсветим с някакви бутонче, но не ни се занимава. Същото нещо и за предишен пейдж мога да сложим с минус едно. Разбира се, добра идея, като сме на последната страница, да нямаме нека, защото праща на 18-та. Тоест, какво трябва да направим? If, еди си, какво е по-малко? Или ако са равни current page плюс едно и total pages, да не го правим. Е така, но това са нали за играта. Добре, друго. Какво иска? Drop down с page size? Добре. И един вариант е. Примерно. Select.
че трябва ни JavaScript. Искате ли JavaScript? Да, не. Добре, ще го учиш след малко. Ще го учиш, като учиш тогава. Ще ли сте JavaScript? Малко. Значи по-добре не. Що е малко. Но просто на този селект трябва да се вземе през JavaScript. През JavaScript. Вемето и да му се залепим на URL-а. Тоест трябва да парсим URL-а, сменим предишната стойност на новата стойност. А трудно ли са прави search може за някакъв албум? Кое? Search, примерно албум 5. Искате ли search? Там няма JavaScript, по-лесно. И search директно може ето тук. HTML. Отгоре ли бяме search или как така го искате? Отгоре, да. Мисля, ето тук на Lobos. Ами не search. Ми трябва ни първо един input type текст с така и name search. Е, това name е много важно. Така, до него ни трябва input type submit. Ето ги, разбира се. Аз по-отгоре. Така са малко по-центрирани. Така. Така. Value search. Така, и сега идеята е, като напишем нещо, цъкнем search, да излиза, нали? Това е цъка. Какво можем да направим? Иначе със сигурност трябва да изпратим, да направим пак формичка. Тоест, аз трябва да кажа така. Искам. Using HTML begin form albums controller. Така, искам да му кажа отново all. Тук имам model.page. Обаче при смяна на search най-добре е директно на първа страница да го сложим и model.page. Тоест при search така ли че ще рестартираме пейджирането, по-добре го върнем на първа страничка. Така, това ни е едното. Следващото нещо, което трябва да направим. Ето това. Така, и сега тук в екшена можем да приемем string search, единия вариант, и понеже вече станаха много, можем да извадим информацията от тъй ще видите още един начин. Var search е равно на this точка. Имаме от самата формичка можем да извадим search-ето. Така. Да видим това ли ще се появи. Как ще го, на какво го, мисля, на какъв принцип това работи. Реално идеята е, че тъй като аз съм го кръстил search ето тук, това ще отиде в формата като search отзад при C-Sharp. Тоест аз ако рън на приложението и видя всъщност какво изпраща браузъра до сървъра, ето тук в нетворка, само да го заредим. В момента search.
липсват по някакви причини. Тоест, така няма да стане. Що им гърми? Името на променливата също като името на формата. Не, това по принцип винаги си е работил. И гърми с invalid content type. Което е странно. Нямам нещо read, нещо да ми помага. Няма проблем така. Това в старото си бачеше директно, явно тук нещо се пипали. Променяли. Няма read. Няма нещо конкретно. Мога взема files. Keys. Еминът ще го приемам от тук, с това време. Като набачка, така, string search равно на null. Добре, да видим дали това ще ни го подаде обаче. Имаме ли search? Трябва подаваме. Ако не му подавам search, пейджирането ще щупи search. Нали така? Съгласни ли сте? Тоест, на първата страница търса нещо, цъкам втора и не му изпращам пак сърча. Какво става? И сърча се занулява, което е грешно. Което какво означава? Означава, че трябва да го набримчим ето тук. Не тук. Грешко. Public string search. И това какво означава? Означава, че трябва да го сложим тук също. Така, в ола трябва да го сложим. Така. И да видим дали ще ми изпрати сърчето. Това е добра идея да се дам малко на тумов ред, за да се вижда. Взеха да стават бая. Така и трябва да го рестартирам, защото го промених. Харесва ли технологията вече? Да. Плаши ли? Не. Трябва да се занимава човек малко. Е, да? Като всичко. Като всичко. Така, сърча ми е нов в момента, което е окей. Така, ако напиша так, сърча е това, което очаквам. Тоест, получавам го. Така. И тук, като втора страничка, пак го получавам. Сега, добра идея е тоя сърч, като напишем сърч и рефрешнем страничката, тук да се визуализира. Тоест, аз тук не мога да кажа HTML text box for emotiv.n.search. И тук да му кажа HTML submit с search. Служа само в
остана да работи все пак този search, което какво означава, че ето тук трябва да му подадем search. Тоест, тук трябва да получаваме string search, което може да е null. И да го търсим този search тук. Трябва сърча, значи махам ту листа и пиша долу. Така, казвам var albums е равно на dist.div.albums. Така, if search е ако имам някакъв search, му кажа album се равна albums.where album.какво търси? Име или description? Име. album.name.lower.contains search to lower. Защото lower го правя? Не, значение за главните на това. Така. Чакай, какво защо е? Добре, след това му казваме, че Albums е равно на Albums. С други думи, ако има search, искам да добавя някакви неща, какво не ми харесва. Да, правя select. Добре. Тоест, взимам албумите, ако имам search, им правя where, ако нямам search, не им правя и после ги сортирам както си бях. Това е цялата дивотия. И сега това няма се компилира най-вероятно. Компилира добре. Къде още използвахме getAll? Home контролера, обаче той е понеже общо се добре. Ми връща всичките, така ако му дам 9, връща всички, които имат 9. Само, че Total Pages нещо, имаме бък. И защо имаме бък? Защото броим всичките независимо от сърча. А това ли ни е правилното поведение? Не. Тоест, какво трябва да му кажем? Трябва да му кажем същото и тук. Бързо така. И
ще ми прави ли бъде? Description не е добре да е текстбок, защото е дълго. И добра идея е да е да не е текстбокс, а да е текст area. Това трябва да стане една идея по-голяма. Да му кажем rows равно на 10. Става по-голяма. И тук съответно също трябва да имаме валидация, ако имаме много елементи. Тези error message, между другото, може да си ги гласите как ви е кеф. Тоест, ако отида и кажа create album, тук в required, мога да му кажа error message равно на пешо. И вече се съобразява. Ще пише пешо, няма да пише name след това. Ми, това е май. Мисля, че може да стане drop-down листа за броя резултати с drop-down list for Massive Helper. Без JavaScript. Може, ама аз като ти сменя drop-down на някой трени рефрешна страничка. Като избера drop-down, нищо няма да се промени. Трябва с JavaScript да селектираш, да прихванеш, че се е селектирал. Drop-down листа ти генерира select. Да, то трябва по-късно, да. Трябва прихванеш, че юзър го е сменил с JavaScript, те го рефрешнеш. Друго нещо? Искате ли? Или сещате ли се? За тестата може ли да кажеш някакво нещо? И какви тестове поддържа? И тестовете идеята е, примерно, да валидираш, че Home контролера, когато му извикаш индекс екшена, ще ти върне view с модел, който е албуми. И, примерно, като му дадеш в базата да имаш 1000 албума, той ти връща само 12, защото ти очакваш да не ти ги връща всичките. После трябва, примерно, да тестваш create, дали ще запише в базата албум, когато му подадеш дадени данни, когато са валидни, когато не са валидни, дали връща view със същия модел. Когато подадеш details ID, дали ти връща албума с правилното ID, с правилните данни, когато му подадеш грешно ID, дали връща not found, когато му подадеш all, дали пейджирането работи. Това трябва да тестваш с един по един метод. Добре, това са системни тестове, а unit тестове може ли да се пише? Това е unit тест. Unit тест е, ако няма връзка с други сервиси. Тук в момента има връзка с базата. Правиш мокове на базата. Базата ти е някакъв седно лист, в който блъскаш обекти, питаш него. Но т.е. ползват ли се фикшери за това нещо, за мокването? Да. Е показано, в смисъл не е нещо особено. Реално добавяш нов class library, там в Project JSON трябва да си реферираш, това е XUnit е нещото, което ти позволява да пишеш тестове, това ти рънва тестовете. Така, това е конкретно за MVC Helper пакет. Това ти е самия ImageGuard пакет. Така. Трябва да си копнеш App Settings, защото конкретно с тия тестове ще ти гърми, че стартъп файла търси App Settings, пък ги няма. Така, и е това нещо, просто трябва да се копне. Така, след това създаваш си тест стартъп спрямо тази библиотека. След това си пишеш
факт, това ти е един юнит тест, ти кажеш, искам мой контролер, home контролер, извиквайки индекс екшена да ми върне view. И ако не връща view, то тест гърми. Това обаче с библиотеката, просто улеснено, иначе не се пише толкова лесно. Ето тук, примерно, тестваш, когато някой колне all, дали ще върне елементи. И тук кажеш, искам този контролер с този DB контекст, DB-то има конкретни ентитита, нали, с някакви мокнати данни. Application а то реално ли ги вкарва тия данни в база? Не. Това, това е мокната база. Тази мокната база, нали, ще ти ръне. Само за този тест ще добави тия неща. Следващия тест тия неща липсват. Ето това му е идеята, просто мокната база да. И го тестваш и валидираш дали работи логиката на екшена, който ховаш са. Това е. Мисъл, накрая отидеш тест, run, all test и тук се листът и той ти ги run. Добре, ако имаш депенденци между примерно 10 таблици и 10, ли трябва всеки тест да ги изрежеш като контент на данни? А, ако имаш ако данните... Имаш юзери, имаш след това тия юзери имат албуми. Албумите и... Значи, ако... Да, ако екшенът използва всичките тия таблици, трябва да вършиш. Зависи какво ползва екшен. В случая конкретно екшенът ползва юзер и албум. Обаче, примерно, ако имаш и картинки, тук не ти трябват картинки, защото ти валидираш дали ти връщаш конкретен брой албуми само. Нали, албум и картинките ги блъскат. Обикновено е тия неща, е този код, който блъска някакви фейк данни, изнасяш ги в един метод и само колваш на всеки тест. И той си подготвя данните. Аз, примерно, един мой GitHub имам такова. Може да дадете по някоя звезда, ще съм благодарен. И тук имате тестове. Пример. Store, тест, контролер, шопинг карт контролер. И ето тук съответно имаш някакъв метод, който си го викаш на всяка. Даваш му так, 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 и той пълни данни и ти ги връща. И после в самите тестове, само си го извикваш този метод. Нали? За ти е по-лесно, иначе става малко, нали, грозотията. Но така се пишат по принцип. Какво ти трябва в метода, блъскаш так, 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 так. Това е. Тук съответно има и някакви, ако ви се заиграва, добавяйте коментари и хаштагове като Инстаграм. Хаштаговете си играчка. Как ти ги казва? А не е ли? Ивайло Кино. Кино. Това е. Друго, май не се сещам, поне не за 20 минути, каквото мога да направим. Не, че е малко, бе. Разбрахте ли горе-долу, поне запознахте ли си това идеята, пишем сървъри с C-Sharp? Да. Да, съответно, курсовете, дето ще бъдат по-хнули върху тази технология, нали, изкепваме вече в детайли. Примерно една лекция, която обяснява само контролер, друга лекция, която обяснява само аутентикация, друга лекция, която обяснява само сервис. Така нататък, защото иначе за 4 часа толкова много неща, трудно да се разприема. Но все пак, ако ви е харесало как се пише и така нататък, ние утре на Angular. Мерси. Само какво ли кажеш на Angular? На Angular трябва... Отидеш Tools, Extensions and Updates, онлайн, търсиш TypeScript. Чакаш. Още не. Ноут. Имате ли ноут? Да. Ако имате ноут, не ви трябва ноут. Ако не, трябва изтеглите Node.js. Да, Node.js 6.3.1. 6.3.1. Нода и това. Тайп скрипта, примерно, на 8.4. Сък се даунлоуд, то ще ви откара браузъра, ще дръпнете един файл, ще го ръднете от тях.